Глава 41. Не след дълго Сола помогна да донесат хранителните стоки, Ясел и братовчедите му започнаха да готвят, доктор Манело дойде да провери пациента, което беше добре, чудесно, каквото и да е, помисли си Сола. Просто, добре, унази друга медицинска сестра в дългите дрехи беше с него. И хей, жената беше съвършено професионална и внимателна но Сола трябваше да потисне желанието да извика «Това е моят мъж», което беше нелепо. Вместо да си даде тайм-аут, слезе долу и загуби 10 минути, за да подреди и без това спретната си стая за гости. И тогава прилисти някакви програми по телевизора. И след това, неспособна да се успокои по някаква причина, реши, че душата е в добре и беше гола и под горещия спрей, когато Асейл дойде и я намери. В един момент беше сама и правеше бързо измиване на нещата. Следващия, тъмна форма беше точно пред душ кабината. Дръпна вратата и се наведе на студа. Какво каза доктор Манело? Всичко все още ли е наред? А Сейл не отговори устно. Вместо това съблече дрехите си, оставяйки ги да паднат върху влажния пот на плочките. Пенисът му беше напълно изправен и стърчеше право от бедрата. Имам нужда от теб каза срамжене. Докато отстъпваше, за да му направи място, усещаше опияняващ аромат, някакъв невероятен одеколон, който носеше напоследък. По дяволите, нещата влязоха в носа и през тялото й. Ръцете му бяха груби, докато я придърпваше към себе си, но устата му беше същата, търкаше, вземаше, изискваше. И докато го целуваше в отговор, осъзна странен вкус, сякаше пил вино, изобщо не беше неприятно, а просто тип каберне, който никога до сега не беше опитвала. Той сложи едната от ръцете и върху възбудата му започна да го гали. И той веднага достигна кулминация, като свърши по корема й, еякулациите бяха горещи и мощни. В съзнанието си имаше частица секунда от разочарование, че приключи толкова скоро, сесията приключи преди да започне за нея. Не би могла да сгреши повече преди да разбере какво се случва, я вдигна и тя се хвана за горната част на стъклените панели. Изравнявайки се с височината му, той влезе в сърцевината и с тежък удар, а проникването я проряза с еротична острота. И когато започна да се движи вътре в нея, по тялото й потекоха необичайни изтръпвания, сякаш кръвта й се превърна в искри. Толкова горещо, толкова силно, толкова мощно. И тогава устата му беше към гърдите и, Тъмната му глава се движеше, докато мокрото засмукване се заключваше върху зърната й. Колко страхотно е, че косата му вече расте! Помисли си, и след това изобщо не мисли за нищо. Оргазмът и не беше вълнение. Това беше Рев, страхотна огнена топка, която я е изпепели отвътре навън. Усещанията изтриха всичко от съзнанието й, освен удоволствието. Три тласъка по-късно и той свърши заедно с нея заключвайки бедрата си в таза и, а пенисът му я изпълваше. Но Асел не спря. Продължаваше да я пленява, преместваше устата си от гърдите и към врата и, където я целуваше и смучеше. Стискайки зъби, се опита да не издаде никакъв звук. Това не беше горе, където имаше уединение. Не, беше дошъл при нея долу в мазето, сякаш беше твърде нетърпелив да чака. Поне братовчедите му и Маркус готвеха горе, а баба и ги наблюдаваше с разочарование, докато мъжете се опитваха да се грижат за нея. Но това можеше да се промени всеки момент. Искам още, каза Асел в ухото й. Искам още от теб. Повдигна ръка към тила му и го придърпа по-близо. Тогава го вземи. Вземи всичко от мен. Усещане от нещо толкова приятно, което я е ожили, я накара да забрави себе си и извика, когато загуби хватката си с душ кабината спищене ръката и се плъзна надолу по стъклото, измествайки позицията й, сблъсквайки ги, ръцете, краката, телата, заплетени като хлъзгава кожа и неудобни гли, се насочиха за падане. А се опита да я хване, когато възбудата му изкочи на свобода, а след това тя се озова на пода до канализацията. Започна да се смее. Не можеше да се спре. Добре, това беше пътно-транспортно. Происшествие, каза докато го поглеждаше. Добре, че аз. Спря, когато разбра, че той не се смее с нея. И тогава изражението му се регистрира правилно. Болка тъмна и мъчителна. Беше обхванала здраво лицето му. Какво не е наред? Попита. Тогава забеляза слабия, червен оттенък на водата, която изтичаше през канализацията. Мамка му, мензи са й. Не съм наранена. Подхвърли. Женски работи. Докато й помагаше да се изправи, изглеждаше дълбоко несигурен. Толкова съжалявам. За какво? Това се случва веднъж месечно. А Сейл само поклати глава и я придърпа близо. Съжалявам. Толкова много съжалявам. Сола завъртя очи, прегърна го и го стисна. Напълно съм добре. Снежни четки притисна врата и, целувайки я нежно, преди да отпусне главата си. Останаха там толкова дълго, че водата започна да губи температурата си, и дори тогава той като че ли не искаше да си тръгне трябва да излезем, каза му, ще се чудят какво сме замислили. И има вероятност поне братовчедите ти да се досетят. Вземайки решението вместо тях, спря водата и излезе. На поставка имаше висящи две кърпи и тя ги свали и двете, като му предложи едната. Можеше да се закълне, че ръката му се тресе, когато я прие. Доктор Манело, има ли какво да каже за твоето? Всичко мина добре. Грубо отговори. Добре съм. Асел се обърна, за да се подсуши, и тя наблюдаваше как мускулите му се изместват под гладката му кожа. Въпреки че бяха изминали само няколко дни, можеше да се закълне, че вече възвръща част от по-голямата си част, но вероятно, както и при нейното мислене, че косата му расте, това беше оптимизъм. Асел, какво не е наред? Той спря, главата му падна, сякаш победена. Аз съм. Просто така съжалявам. Не разбирам за какво. Ови кърпата около себе си. Всичко е наред. Добре сме. Аз съм добре. Ти си добре. Докато продължаваше по този начин, се чудеше на кого се опитва да аргументира това. На него или на себе си. Звезда, звезда, звезда. Точно как, по дяволите, си помисли, че всичко ще сработи, очуди се Асейл, когато напусна парещата баня и се качи обратно на първия етаж. Как си помисли, че ще бъдеш човек до края на живота им? отваряйки вратата на мазето, прочисти гърлото си, когато всички очи в кухнята се насочиха към него. Марисол идва, ако всички просто ме извините. Страхувам се, че се подхлъзнах и паднах във ваната, банята, имам предвид. Лъжата звучеше нелепо за собствените му уши и само бабата на Марисол Кимна, сякаш това беше напълно разумно. След това отново беше стимулирана да повярва в добродетелта на внучката си. И поне братовчедите му, и Маркус мълчаха по темата. С заплетена глава Асел тръгна към стълбите към собствената си стая и когато стигна до втория етаж, съблече всичко и влезе в туалетната си. Запали светлините и се погледна в огледалото. Под осветлението, идващо от тавана, се появи направо зъл, големите сенки, където дълбоко поставените му очи седяха в черепа му. Тялото му все още не беше наситено дори от интензивната сесия в душа на Марисул. Вената на избраницата, която току-що бе взел, за да го подсили. Логичността, която идваше с храненето, те първа трябваше да започне и се молеше скоро да стане. Беше опасен така обвързан мъж, толкова близо до своята женска, но въпреки това не можеше да я има напълно. И с това имаше предвид не само секса. Сложил глава в ръцете си, прокара език по острите върхове на спуснатите си зъби. Не искаше да хапе Марисул, или по-точно когато й беше казал, че му трябва още, и тя му отговори, че трябва да я има, нямаше подходящ контекст за нейното съгласие. Той я беше взел с любов, имаше я по начина, по който така отчаяно искаше, но като го направи. Нарания, Марисол нямаше представа какво иска. И така беше направил непростимото. След като тя се подхлъзна и контактът с гърлото й беше прекъснат, веднага разбра какво е направил в полудялото си състояние. Облизвайки раната затворена, Тайно беше прекалено ужасен от себе си, за да й разкаже всичко. И сега беше тук с яма в корема и болка в сърцето. Защо подяволите си беше помислил, че могат да продължат без тя да знае? Съдби, защо беше предположил, че всичко ще бъде наред? Първо, щеше да живее векове по-дълго от нея. Как би могъл да обясни, че не остарява, когато тя остарява? Всъщност, той щеше да изглежда така, сякаш в края на 20-те си години, около десетилетие преди да умре. И същото би било вярно за братовчедите му. И тогава го имаше и проблема с храненето. Щеше да му се налага да приема вените на женски вампира редовно. И сега, след като беше здрав, можеше да реагира по този начин. Искаше Марисол, а не никоя друга. Така че непременно трябваше да се нахвърли върху нея, както стана тази вечер, гладен, взискателен, като и взе вената. О, а що се отнася до дневната светлина? За него беше добре да изиграе тази глупава карта за нощната птица. Но какво ще кажете, когато сезоните се сменят и има над 14 часа дневна светлина? 16. Какво щеше да направи, когато в един хубав летен следобед женската му пожелая да отиде на пикник? Как щеше да се справи с това? Освен да избухне в пламъци пред нея? Това беше. А Сел, затваряйки очи, цялото му тяло се наведе от звука на нейния глас. Марисол, любов моя, мисля, че трябва да ми кажеш какво става тук. След дълго време, когато не видя друг начин за нещата, каза с дрезгав глас. Съгласен съм. За жалост. Глава 42, докато мобилното хирургично отделение бръмчеше по улиците на центъра, насочвайки се към моста към другата страна на Колдуел, Джейн бръкна в едно от горните отделения и извади чист чершав. Растилайки меката бяла тъкан я постави през тялото и след това я издърпа, така че лицето и главата на цивилния да са покрити. След това зае място до Вишас. Когато той посегна и стисна ръката й, тя го погледна. Не знаех как да го върна. Сърцето му не можеше да го понесе. Нищо друго не можеше да направиш. Знам. Ела тук. Вие дръпна към себе си и тя се облегна на силата му, а голямото му тяло я улови. В главата си прегледа всичко последователно, от пристигането и извършването на оценката до прехвърлянето на масата, до компресията на гръдния кош, дефибрилатора, лекарствения протокол. Имаше ли някакви документи в себе си? Попита. Куин, извика ви. Намерихте ли документ за самоличност? Да, имам ги. Каза Куин зад волана. Никой, който познавам. Затова го изпратих на Сакстън. Джейн проговори. Искам да говоря с семейството. Когато бъдат намерени, искам да бъда тази, която е там за тях. Имаш го, каза ви. Куин погледна през рамо. Пристигане при Хавърс след около 20 минути. Изпратих им съобщение, че сме на път, измърмори Джейн. Но да се обадим ли също? Ви поклати глава. Нека просто си дадем въздух. Те знаят, че идваме. Добре издиша тъгата си. Боже, това е нечи син. Може би приятел. Просто. Наистина мразя да губя пациент. Ето защо си толкова невероятен лекар. Докато се взираше в тялото, започна да размишлява върху това, което щеше да каже на близките, като изпробва няколко различни подхода. Обикновенно членовете на семейството трябваше да знаят две неща, а именно, че е направено всичко възможно и че страданието е сведено до минимум върхът на пръста на ви под брадичката и насочи очите и към неговите. Знаеш колко съм близък с бъч, нали? Каза. Как това, Ченге е? Вие сте братя, двамата. Усмихна се малко. Не можете да бъдете по-близки. Когато бяхме в онази уличка онази вечер и бъч беше ранен, прочисти гърлото си и не можах да стигна до него. Бях ужасен, че той умира. И тогава ти беше там, и докато те гледах как излиташ, за да отидеш да го лекуваш, си помислих. Настъпи дълга пауза, диамантените му очи претърсиха лицето й. Мислих, че няма никой друг на света, и това включваше и мен самия, който бих предпочел да се погрижи за него. Вярвам ти толкова много. Толкова ти вярвам. Джейн откри, че примигва със сълзи. Имаш най-добрите начини да кажеш «обичам те». Не. Погали лицето й с ръката в ръкавицата говоря 16 езика, вярно. И дори с всички тези думи, понякога не знам как да изложа това, което е тук. Докосна центъра на гърдите си, по правилния начин. Мисля, че се справяш добре. С крайчеца на окото си забеляза, че нещо се раздвижи и тя погледна към масата за лечение. Вероятно просто преместване от хирургичното отделение, заради движението. Фокусира отново ви. Когато пристигнем при Хавърс, трябва да отидем с тялото до моргата. Мисля, че е важно просто. Не знам, искам да го видя там безопасно. С тази бележка се облегна на половинката си. Хей, Куин, Сакстън се е свързал с теб. Звукът, който проникна през чершафа, беше като на пациент с пневмония, който се задъхваше за кислород, като тракащата комбинация от хлабава течност в белите дробове и бронхиалните тръби бяха запушени. И тогава мъртвото тяло седна с чершафа върху лицето си. Той е жив. Излая, като скочи напред и отиде да дръпне плата. Вие сте буден. Всичко премина в забавен каданс. Ръката й се протегна към чершафа и го дръпна назад лицето. Страховитото изкривено лице се разкри. И се завъртя към нея, като това набухал, Шините прешлени штракаха един по един. Джейн изкръщя. Звезда, звезда, звезда. Когато мъртвият пациент седна и погледна към половинката му, на мозъкът на Вишас, макар и голям и мощен, отне секунда-две, за да навакса с реалността. Едно това нещо не беше живо. Каквото и да беше, все още беше мъртво. Две това не беше никакъв уикенд в Бърни комедиен скетч. Това, което някога може да беше изправен човек. Сега имаше бели очи и зъби, които падаха надолу, сякаш беше готов за атака. И, и, и три. Тук имаше резервуари с кислород и двигателят работеше на дизел. Така че ви не можеше да използва пистолет, освен ако не искаше да рискува да ги взреви до небето. Куин, спри, извика ви. Но братът вече натискаше спирачките заради писъка на Джейн, всичко се дръпна напред от инерцията. И това включваше и мъртвия мъж. Когато торсът на трупа се блъсна обратно към масата за прегледи, Вишъс се постави пред Джейн, отблъсквайки я. Махни се от тук и съскави. Не искам да се притеснявам за теб. Не е нужно, помниш ли? Пациентът беше вързан през кръста и глезените за транспортиране, а лентата на гърдите беше оставена свободна, за да могат да работят върху него. И това беше бенефис. Това мъртво копеле направи така, сякаш тръгна към ви. Само за да открие, че е заседнал. От гърлото му излезе нечестив писък и тогава нещото вече разкъсваше връзките, които го държаха на място точно когато Куин скочи отзад с извадени оръжия. Без куршуми, извика ви, без шибани куршуми, кислорода. Преди Вишас да успее да извърши нападение, тежките нейлонови ремъци се откъснаха и трупа му налетя като нещо от злите мъртви. Разклащайки глава напред и назад милион пъти в секунда, тялото се движеше странно, сякаш ставите му бяха замръзнали. Когато ви се заби купчини към задните врати, се завъртя и хвана резето, освобождавайки лоста, така че той и пациентът паднаха заедно от хирургичния блок на снега. Нещото се стовари върху него и говорете за сила. Хлапето беше построено добре, когато беше живо, но каквото и да беше това, лайно му беше дало супергеройски сили. Ви не можеше да задържи атаката достатъчно дълго, за да извади кинжалите си. Или пистолет, след като бяха освободени от микробуса. Ръмжащо лице беше твърде близко, Челюстите штракаха, зъбите пляскаха заедно, сякаш в главата си вече опитваше мозъкът на Ви, след като си направи чаша от черепа му. И подяволите зловон на миризма излезе от устата й, сякаш вече гниеше отвътре навън. Храносмилателният тракт се разваляше, органите се втечняваха, костите бяха единственото, което е останало. Тогава се намеси коин великолепни. Ви веднага получи отсрочка и за части от секундата нямаше никаква представа защо. Но след това, видя ръцете на Куин около гърдите, лицето на брата се беше изкривило, докато дърпаше назад с цялата си сила. Мъртвият човек полудя, изпускайки още един от онзи вой и размаха глава наоколо, опитвайки се да охапе лицето на Куин. Ви моментално разбра, че това е лоша идея. Не му позволявай да те хване с зъби. Куин премести хватката си, плесна една от дланите си по челото на пациента и се дръпна назад, за да разкрие гърлото шибано перфектно. Само, че когато ви тръгна да вади и двете си ками, нещо влезе в главата му и не искаше да излезе. Издърпа ръкавицата си с уловно покритие и отприщи проклятието си. «Освободи го!» – нареди на Куин. Когато братът не се съобразил, ви едва не му ударил шамар. «Подяволите, пусни го!» Куин улови същността и все още се колебаеше. Но после нещото почти го хвана, когато дръпна глава и зъби напред, за да захапе. «На три!» Изкрещя на тръмженето и крясъците. Едно, две, три. Братът освободи ръце, скачайки извън обсега. И виша с удари гръдния кош на пациента с ядрен дефибрилатор, светещата му длан отиде точно в гръдната кост. Пронизителният шум беше толкова силен, че ви оглуша. И говорете за треперене. Тялото на пациента плесна, плесна, ритна, разтресе се и поведе Вишас заедно с неговия енергийният обмен, Образувайки ключалка между тялото и на ви. Точно когато си помисли, че ръката му ще бъде изтръгната от гнездото й и скочи като балон, и пациентът вече го нямаше, а мек дъжд от частици падаха върху ви, но това не беше това, върху което се фокусира. Едно образование сякаш избяга в нощта. И това беше сянка, или част от едно от тези образования. Нещо се беше прехвърлило на цивилния по време на по-ранната атака. Или беше убило хлапето или е било скрито в него, за да бъде освободено, когато дойде втората смърт. В тишината, която последва, нямаше нищо друго, освен неговото и суровото дишане на Куин в студения въздух. Какво по дяволите беше това? Попита Куин. Когато Джейн се появи до тях, Вишас съблече коженото сияке, движенията му бяха резки и некоординирани. На секундата левия му ръкав беше вдигнат, изви ръка и сърцето му започна да бие силно. Поглеждайки кожата си, измери и ярката червена ивица, която сянката, с която се беше бил преди, беше оставила в плътта му. Беше ли избледняла раната, изглеждаше, че е избледняла. Това означаваше ли, че е в безопасност или част от това нещо е навлязло? Джейн знаеше какво точно му минава през ума, дори и Куин да не го знаеше. Тя се наведе и дискретно огледа нещата. Определено е подобрена. Прошепна. Аз мога да кажа, Спомням си точно как изглеждаше. Клетъчният телефон светна. Позваняване, не текст. Сблокирал мозък, виша с объркано се огледа. Но след това кой не извади собствения си телефон и отговори. Хей, Сакс, така ли? Добре. Брат му е с Хавърс в клиниката. Е, добре, ние сме от другата страна на моста. Различните очи на брата се завъртяха и се заключиха на ви. Но имахме малко, имаше. Нека го наречем осложнение. Глава 43. Отново ли използваш? Докато Марисол задаваше въпроса, мозъкът на Сел не можеше да разбере какво иска и сякаш разпозна това, тя влезе малко по-навътре в банята и понижи глас. Това ли трябва да ми кажеш, само ако беше това? Помисли си. Не съм това, което мислиш. Аз съм различен от теб. Изглеждам сякаш съм човек. А ти ме обичаше сякаш съм, но аз Ол, Асел, Марисол, припреният глас, който крещеше нагоре по стълбите, не беше нещо, което пренебрегнеш. Беше Ерик и за този тон се криеше страх. Мигновено Асел бръкна в най-близкия шкаф и извади зареден пистолет. Какво? Госпожо Карвалю. Тя припадна. Марисол се втурна към стълбите и Асел направи същото, докато не се спусна наполовина и разбра, че е гол. Върна се, Взе халат и го облече. И понавик държеше пистолета в дланта си. Когато слезе в кухнята, първото нещо, което видя до масата, бяха пластмасовите подметки на домашните пантофи на госпожа Карвалю. Дъната имаха шарка с маргаритки, за да не се парзалят и бяха изтъркани и малко мръсни. Тя не би искала те да се показват. Помисли си глупаво, когато се приближи и застана на колене. Марисол вече беше до баба си и говореше притеснено на жената. Вово, превключваше и изключваше испански, думите й се препъваха и падаха една в друга, с ужасено изтръгване избягваше и тъпчеше слабите в глутницата. Какво стана? настоя Асел. Ерик поклати глава. Готвехме на печката. Тя седеше тук. Чухме я да издава звук и след това падна от стола. Обадете се на доктор Манело. Ерик извади телефона си и се отдръпна, а Асел докосна Марисул по рамото когато го погледна и каза тихо. Ще извикаме лекаря. Веднага. Марисол примигна със сълзи. Не можем да я заведем в болницата. Не е и в нормална болница. Не можем. Тя не е тук законно. Не мога да рискувам да бъде депортирана. Не се безпокой. Аз ще се погрижа за всичко. Когато Марисол се фокусира върху баба си, Ерик се приближи и заговори в ухото на Сейл. Доктор Манело незабавно изпраща медицинската сестра. Той ще трябва да кара до къщата, тъй като док Джейн очевидно е вързана. Почукването на задната врата беше рязко и женски глас извика. Елена е и Вейл и Маркус се хвърлиха напред, за да я пуснат, а сестрата не губи време. Заобиколи от срещната страна на масата и остави чанта. Здравей, Марисул! Каза. Как се казва баба ти? Госпожа Карвалю. Марисул потупа ръката, която държеше толкова здраво. Добре, Вовол, така се казваш. Има ли някакви медицински състояния, за които трябва да знам? Попита медицинската сестра, докато изваждаше маншет за кръвно налягане и стетоскоп. Не, няма. Отговори Марисол. Пие ли някакви лекарства? Когато Марисол поклати глава, медицинската сестра каза: Напоследък боледувала ли е? Не, тя е много здрава. Асел отстъпи назад и застана с братовчедите си и Маркус. Сестрата работеше ефективно, но не даваше много. Лицето й остана спокойно, докато продължаваше да задава въпроси, а Марисол трябваше да се дръпне, за да й даде място за работа. Казваш, че наскоро е била в кола за дълго време. Каза Елена. Има ли история с кръвни съсиреци? Звезда, звезда, звезда. Сола се опитваше да остане адекватна, да реагира подобаващо на медицинските въпроси и да подкрепя баба си но продължаваше да се връща към миналото. Да намира майка си пияна на различни места. Някои бяха мокети, други бяха с плочки. Едното имаше дърва. Не, две имаха дърва. Тя ги помнеше в поредица от снимки и също така идваха с миризми. Всички те бяха лоши. Алкохолиците обикновенно не миришат добре, независимо дали повръщането, телесната миризма или дъха отразяват не само последната четвърт, консумирана текила, но и разлагането и неправилното функциониране на тялото им. Баба и нито веднъж не е била пияна. Винаги се беше появявала, когато беше казвала, че ще бъде някъде. Никога не беше вдигнала ръка в гняв или е клела младото момиче само за съществуването си. Никога не се беше опитвала да се самоубие, само за да трябва сола да изтръгне хапчетата от ръката й. Никога не беше изчезвала дни наред, без да остави пари за храна. Никога дори не се е успивала. Така че да види баба си по този начин, нанизваше сола между двете крайности, с които беше израснала, и беше трудно да не се пречупи и да се моли през сълзите си. С тази бележка погледна над масата към Ивейл, защото неговите бяха първите очи, които случайно срещна. Отиди в спалнята й. Броеницата й е върху Библията й. Ще я донесеш ли тук? Какво е броеница? Попита човекът, дори когато тръгна към вратата на мазето. Коля е от маниста с кръст. Ще го видиш там. Фокусира се отново върху баба си. Сестрата мигаше с фенерче първо в дясното, а след това в лявото око. Какво мислиш, че става? Попита Сола. Можеш ли да ми кажеш нещо? Доктор Манело е на път. В този момент просто се опитвам. Пулсът ѝ е слаб. Налягането ѝ е ниско и мисля, че ще искаме да направим приливане. Той е по-добър с хората от мен. Сола поклати глава при последното. Значи не знаеш какво е причинило това. Имаме нужда от повече информация. Елена се усмихна на пациентката си. Но вие сте будна и това е наистина добър знак. Боли ли ви нещо, госпожо Карвалю? Имате ли главоболие? Някакви болки в пръстите? Поклащането на главата за не дойде бавно, но беше твърдо. Можете ли да стиснете пръстите ми? Каза сестрата, докато поставяше два срещу едната длан. Можете? Добре. Какво ще кажете от тази страна? Добре, колко пръста държа. Три. Перфектно. Издържахте всичките ми тестове, госпожо Карвалю. Ето е мрежата. Докато Ивел протягаше броеницата си с търканите маниста, Сола не си направи труда да го поправи. Благодаря ти. Много благодаря. Прозвуча аларма, пронизителна и болезнена за ухото и всички скочиха. Печката, подяволите. Асел се затича и изключи нещо, което беше започнало да гори на плота. Ерик, отвори вратата. Трябва да извадим топлината и да излезе димът. С крайчета на окото си Сола наблюдаваше как мъжете взимат кърпи за съдове и ги размахват под алармата, а тишината, когато дойде, беше облегчение, но не и подобрение на реалната ситуация. Това щеше да се случи само ако баба и беше седнала, изправила се на крака и започнала да крещи на хората, че са оставили тези картофи твърде дълго. Елена стана на крака. Просто ще се обадя на доктор Манело. Той идва възможно най-бързо. Ще ме извините ли? Сола кимна на медицинската сестра, която отиде въгъла, сложи мобилен телефон до ухото си и заговори тихо. Наведе се до баба си, сложи броеницата в ръката на Вово и заговори на испански. Не ме оставяй. Ти се омъжваш за този мъж, каза нейната Вово със слаб глас. Ти се омъжваш за него. Добре, Вово, ще го направя. Обещай ми. Не умираш. Това е Божията воля, а не моята. Щастлива съм да се прибера при него сега, когато знам, че има кой да те обича. Сола завъртя очи. Никъде няма да ходиш, бабо. Ти си в безопасност с него. Той се взира в теб. Сякаш си целият му свят. Това ме прави щастлива. Сега мога да умра щастлива. Спри да говориш така. Точно сега. Дете. Баба и сякаш се мъчеше да се съсредоточи, но тогава протегна ръка и докосна лицето на сола. Стара съм. Време ми е. Не мога да живея вечно. Но сега не трябва да се притеснявам. Той ще се погрижи за теб. Аз съм в мир. Стига сега да ми се закълнеш. Ще се омъжиш за него. Сола трябваше отново да избърше очите си. Това не се случва, каза си. Това не би могло да се случи не върна баба си по целия този път на север, само за да умре. О, Боже, убих я! Помисли си. Марисул, закълни ми се, гласът беше слаб. Търсенето не беше. Или не мога да бъда в мир. Кълна ти се, ще се омъжа за него. Глава 44. Най-трудната част от работата на всеки лекар беше разговорът с семействата на починали пациенти. Да погледнете в очите на скърбящия съпруг, дете, баща, майка, брат, сестра и да им кажете, че въпреки всичко, което сте научили и всичко, което е на ваше разположение, не сте успели да задържите любимите им живи. Беше кошмар. Но какво подяволите, казвате за нещо подобно? Помисли си Джейн, докато се взираше в празната маса за прегледи на мобилния хирургически блок. Когато линейката забави и направи широк завой, седна отново до Вишас и се опита да постави поредицата от събития в перспектива, в рационална рамка, в нещо, което може да бъде обяснено без използването на думата зомби. Боже на небето, помисли си, не за първи път. Вече дори нямаха тяло. Почти пристигнахме, каза Куин отпред наведена около Ви, Джейн погледна вътрешността на хирургичния блок и през предното предно стъкло. Не можеше да види много, освен вечно зелени и скелетни дървета, покрити със сняг. Не, чакай, там беше фермата. Подземното медицинско заведение на Хавърс се намираше в далечната страна на Хътсън, дълбоко в гората и беше достъпно през различни входни точки, всички разделени от голямо разстояние. Този, който щяха да използват, беше фалшивият чифлик с плевнята, който изглеждаше сякаш там живееха миролюбиви хора, хитростта да скрият останалите. Тук идваха доставките, а също и, когато за съжаление е приложимо телата. След като Куин ги обърна и ги паркира с задницата до плевнята, Джейн слезе от кабината и пое дълбоко въздух. Все още нямаше представа, какво ще каже на близките на цивилния. Причина за смъртта сърдечна недостатъчност поради травматично увреждане. Причина за реанимация – няма пулс. Вторична причина за смъртта – изгаряне от ръката на моя партньор. Хайде! Каза ви, когато прегърна раменете й. Не беше осъзнала, че просто стои там на студа, но Коин вече беше отворил страничната врата на обора и чакаше. Влизайки в час, беше цялата в главата си, когато се регистрираха в монитора на охраната, получиха достъп до асансьора и се спуснаха в клиниката. Когато слязоха, беше в топъл, добре осветен, напълно украсен коридор, който изглеждаше точно като във всички болници за хора. По дяволите винаги забравям на къде да тръгна. Измърмори. Да, точно като в СВ. Франсис. Изгубени и нямаше надписи. От тук, каза ви. След куп завои, които не проследи, те излязоха зад един нагъл и намериха нещо, което приличаше на почти цялото братство, застанало в група. Хавърс, лекарят на расата и отчужден брат на Мариса, беше до тях, изцяло подобен на професор от колежа с очилата и папионката си. Всички притихнаха, когато Джейн и нейните двама ескорти се приближиха и тя се отдръпна, докато Ви и Куин отговаряха на много-много трудни въпроси. И отговаряха още. И, извинете, отсече, но къде е най-близкият роднина? Искам да отида да го видя сега. Хавърс прочисти гърлото си. Какво ще му кажеш? Това, което знам, че е истина. Сигурна ли си, че е мъдро? Джейн се намръщи и преди да разбере какво прави, пристъпи плътно към лечителя. Въпреки че той беше по-висок от нея, го погледна право в очилата. Няма да го лъжа, ако това е, което ти предлагаш, отсече. Той има право да знае всичко, което правим, и ако не мога да обясня нещо, ще го уведомя може да има по-големи последици. Оклончиво по Ехавърс. Това може да е заплаха за вида като цяло и човек не би искал да предизвиква паника. Докато лечителят се оглеждаше, търсейки подкрепа от братята, тя беше приключила. Не е мой проблем. Първо съм лекар, останалите можете да се тревожите за политиката. Сега къде е братът на моя починал пациент? Фактът, че всички просто се вторачиха във Вишас и я разгневи. Сякаш тя беше проблем, който се управлява от него. Тя е 100% права, каза Вишас. Трябва да му каже какво знае и какво не. От нас зависи да го поставим в контекст. Но няма да има лъжа или измама. И ще се уверя, че никой не пречи на това, което тя има да каже. Някой да има проблем с това. Последното не беше формулирано като въпрос и той прикова Хавър с твърди очи, докато го поставеше там. Лечителят погледна към пода и кимна. Но разбира се, насам. Хавърс ги поведе по коридора още по-далеч и след това в чакалнята, която беше наполовина пълна с много столове. Докато минаваха, Джен забеляза пациентите и семействата, които се движеха наоколо, или седяха, гледаха телевизия, или стояха на опашка на рецепцията. Много от тях махнаха на лечителя, усмихнаха му се, поздравиха го с уважение. И той беше мил в отговор. Това напомняше за сложния характер на Хавърс. Той беше добър към хората, които идваха при него за помощ, Наистина беше така. Точно извън тази сфера ви караше да искате да го удряте понякога. Сега имаше табели, висящи плочки с стрелки, насочващи хората насам и натам към неща като. Радиология, аутпациентна хирургия акушерство грижа за дравето. В крайна сметка, Хавърс ги заведе в къс коридор, който имаше четири затворени врати, по две от всяка страна. До тях на дискретни етикети пишеше семейно консултиране. Той е тук, обяви Хавърс, когато отиде да почука по един от панелите. Това е Аарон, син на Станалас. Ви хвана ръката на лечителя. Тя влиза сама. Ти и аз чакаме тук. Всъщност, Вишас, защо не влезем заедно с теб? Джейн се завъртя към него. Ти беше там. Може да предложиш някаква представа, която аз не мога. Имаш го. Джейн почука и когато се чу тихо в отвори вратата. На един от шесте стола седеше много добре облечен млад мъж с руса коса и светли очи. Очевидно беше нервен, дланите му галеха нагоре и надолу по бедрата, раменете му бяха отпуснати. Здравейте, Аарон! Каза Джейн, когато влезе. Аз съм доктор Джейн Уиткумп, а това е моята половинка Вишас, който има медицинско обучение. Тук съм за да говоря с вас за брат ви. Полубрат. Мъжът погледна Вишас. Той ми е полубрат. Но ние сме много близки. Какво става? Получих това телефонно обаждане и дойдох тук, но никой не ми казва, добре ли е уиник. Думите излязоха набързо, тревогата му явно го победи. Мога ли да получа вашето разрешение да говоря в присъствието Вишас? Когато мъжкият кимна, тя се приближи до него. Добре ли е да седна до вас? Да, разбира се, а Арон стана на крака и предложи длънта си за разклащане. Простете за маниерите ми. Джейн седна и изчака, докато той се настани отново и бледите му очи се върнаха към нея. След това проговори. Толкова съжалявам, че брат ви отиде в небитието. Използва традиционния вампирски начин за съобщаване на смъртта от уважение и реакцията беше незабавна. Мъжкият започна да трепери, а от очите му се стекоха сълзи. Какво как? Беше напълно здрав. Тък му имах първото хранене с него преди няколко часа. Как се случи това? звезда, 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 Джейн се справеше с тъжната работа, като истински професионалист и докато Вишас стоеше с гръб към вратата, в случай, че Хавърс получи някакви ярки идеи. Изпита още по-голям респект към половинката си. Тя разказа на мъжа какво се е случило събитие по събитие, със спокоен, твърд глас, а що се отнася до частите, които не можеха да бъдат обяснени. Пое и отговори на въпросите възможно най-добре. И тогава мъжът погледна към ви. Не знаете какво го е нападнало? Не разбирам. Виша се прокашля. Единственото заключение, което можем да направим по-настоящем, е, че Омега променя стратегията си и изпраща нещо ново на терена. Въпреки, че тези същества не изглеждаха като част от злия, какво друго можеше да стои зад тях? Все пак ще стигнем до дъното на това. Обещавам ви. Младият мъж се изправи и закрачи из тесните помещения. А междувременно нямам тяло, което да погреба. Просто една кошмарна история и много неща, които не знам. Съжалявам, каза Виша с отдалечено. Джейн се справи с гнева на мъжкия по-добре от него. Осъзнавам, че това е много трудно. Самата аз загубих роднина и честно казано, все още не съм го преодоляла. Наистина бих искала да имаме повече за вас. Наистина. Мъжът спря и се изправи срещу нея. Откъде да знам, че Уиник е стигнал до небитието? Беше ли любезен мъж? Справедлив и мил мъж? Тези сълзи, тези, които бяха дошли преди гнева, се появиха отново. Уиник беше най-добрият. Беше най-близкият ми приятел. Ходихме навсякъде заедно. Винаги сме били неразделни. Особено след като нашите родители бяха, те не успяха да се справят с набезите. Ви затвори очи в знак на съчувствие. Толкова шиба на загуба. Шибан мразеше Омега, наистина. Вишас отново отвори клепачи. Кажи ми нещо, брат ти спомена ли къде отива тази вечер? Ако бяха неразделни къде е бил Аарон, той имаше среща с някого. Не знам обаче кой. Мъжкият погледна към него. Никога не е имал нищо общо с обществото на лесарите, ако това е за което намеквате. Въобще не, просто се чудех. Поне разполагаха с мобилния телефон, от който им се обадиха за помощ ви щеше да премине през това възможно най-скоро. Да потърси числа. Контакти. Макар че хайде, като че ли Омега ще протегне ръка и ще докосне хората чрез проклет телефонен разговор. И това е толкова лош късмет. Какво ще стане с завещанието? Каза Аарон. Какво завещание? Попита ви. Младият мъж прокара ръка през косата си. Имахме различни мамени, уини ги и аз. Той се роди пръв, но неговата маме умря при раждането. Преди седмица разбрахме, че Чичо му от тази страна на семейството му наскоро е починал и му е оставил огромно имение. С брат ми сме. Добре сме осигурени, наистина е така. Но той ме покани да отида да празнувам това неочаквано щастие с него. Щяхме да пътуваме, да излезем от Колдуел през това зимно време. Но това вече няма да се случи. А ви отново измери мъжкия. Дрехите бяха скъпи, кашмиреното му пълто и изисканите му касини искаха пари и вкус, а акцентът беше направо глимерен до край. Кой беше чичото? Каза ви. Посоченото име не биеше никакви камбани. Но все пак лайната на аристокрацията не беше нещо, с което някога много се е притеснявал. Джейн проговори. Бих искала да ви предложа да говорите с съветник Арон. Клиниката разполага средица служители те наистина могат да помогнат с мъката. Не искам да говоря с никого. Просто го имайте предвид. И ако имате някакви въпроси или искате да говорите отново с мен, всичко, което трябва да направите, е да попитате и аз ще бъда тук. Настъпи неудобна пауза. Имате ли някой, който може да ви вземе? Да ви помогне ли да се приберете? Още с дърпането на косата. Моята приятелка е в къщата ми. Днес е нашата две годишна годишнина. Предполага се, че приготвя нещо за нас и това е единствената причина да не изляза Суиник тази вечер. Лош момент, а? Какво ще кажете, да й се обадим и да я помолим да дойде да ви? Вземе, предложи Джейн. Добре съм. Джейн се изправи и сложи ръка на рамото на мъжа. Мисля, че за теб би било най-добре да не си сам в момента. Това е лош шок, влушен толкова много с всичко, което не знаем. След миг мъжът се втренчи в Джейн. Брат ли беше или сестра? Този, който загуби. Това беше малката ми сестра Хана. Почина, когато беше малка, но аз помня всичко. И не си го преживяла. Джейн поклати глава. Не, но това не означава, че не живее живота си. Взимаме мъртвите си със себе си през живота си и така трябва да бъде. И отново, ако вярваш, че добрите и милите отиват в небитието, тогава брат ти е там. Повярвай в това. Как е умрял, не променя кой е бил, разбираш ли? Каквото и да се случи, това не беше по негова вина и това няма да промени задгробния му живот. Последва нова пауза и тогава мъжът стана на крака и прегърна Джейн. Докато двамата стояха заедно, ви погледна надолу към пода от уважение и се замисли за своята мамен без основателна причина. Глава 45, докато Сола стоеше пред стаята за пациенти на баба си. Която беше само на две врати надолу от мястото, където беше Асел, реши, че никога повече не иска да вижда вътрешността на това заведение. Между нейния опит след отвличането, идването тук за Асел и сега това, не беше свършила и се молеше да се приложи правилото за три удара и си изключен. Толкова дълго е там, погледна към Асел, който беше до нея. Искам да кажа, какво правят с нея. Доктор Манело беше невероятен докара ги тук за рекордно време, провеждаше още тестове, проверяваше всичко. Но беше ад. Сола мразеше крайниците, когато нямаше полза от тях. Когато беше нещо подобно. Да нямаш твърда основа беше абсолютно непоносимо. Докато се взираше в затворената врата, се опита да види през панела. Когато цялото нещо с рентгеновото зрение не проработи, позволи на мозъка си да стреля на посоки. И също не стигна до никъде. Накрая, отчаяна, се опита да види бъдещето. Тотално не стана. Толкова за суперсилите. Без значение какво е. Каза Асейл тихо. Ние ще се справим с това. Не си сама. Фокусира се върху него. Той се взираше в земята, лицето му беше мрачно, очите му не мигаха. Профилът му, както винаги, беше толкова поразителен, аглите на скулите и челюстта му толкова перфектни черната му като катран коса в поразителен контраст с кожата, веждите му, елегантна наклонена черта. Заставайки рамо до рамо с него, осъзна, че досега винаги се е чувствала сама. Баба й беше човек, за когото да се грижи, някой за когото да бди, а не партньор. И най-големият страх на Сола, когато беше от грешната страна на закона, винаги беше това, какво ще се случи с Вово, ако нещо се случи с нея. Тя беше всичко, което жената имаше. Поради тази причина здравето и безопасността на Сола бяха важни. Но сега, в разгара на каквато и криза да беше, установи, че има подкрепление, и то не в смисъл на престрелка. Не, тя имаше някой с когото да обработва вземането на решения, да споделя мъка, да се срути, когато се нуждаеше от разпадане, преди да успее да продължи. Пресегна се и го хвана за ръката. Толкова се радвам, че си тук. Очите му, тъжни като нейните, се вдигнаха. Няма да те изоставя в това. Ако това не беше обед, не знаеше какво е. Наведе се, сложи ръка от страни на лицето му и потърка устните му със своите. Благодаря ти. Когато вратата на пациентската стая се отвори, се скова и се опита да прочете изражението на лекаря. Какво? Попита. Но доктор Манело не изглеждаше обиден от грубостта. Изглежда добре. Изглежда наистина е добре. Чакай какво? Поклати глава. Какво каз? Чакай какво? Той се усмихна. Сърцето е добре. Кръвта е добре. Няма данни за кръвен съсирек или инсулт. Налягането й все още е малко по ниско но не е яла и не е пила много, така че е дехидратирана и трябва да си почине. Край на готвенето. Сола тропна с крак. Тя е до онази проклета печка, откакто слязохме от колата. Казах и да седне и да ни остави да й помогнем. Тя е толкова упорита. Въпреки бързото и начало, прилива и на гняв изгоря бързо и вследствие на това дойде треперещо облегчение, което накара Сола да отстъпва срещу Асейл. Доктор Манело кимна с глава. Тя го кара по нейния начин от това, което видях. И слушай, давай смело, използвай ме. Кажи, че трябва да се държи по-добре, или ще се обадиш на нейния лекар, за да й чете конско. Сола сложи ръка върху разтоптяното си сърце. Адски ни изплаши. Мисля, че тя също се е изплашила. И искам да я задържа тук за ден два, само за да се уверим, че не пропускаме нищо. Това е чудесна идея. Дръжте я толкова дълго, колкото искате. Само за да знаеш, тя не е доволна от този план. Не мисля, че би била, измърмори Сола. Но това не зависи от нея. Доктор Манело я стисна в рамото. Върви там. Добре си дошла да я посетиш по всяко време и ми се обади, ако имаш въпроси. Не се тревожи за системата. Просто наливаме течности в нея и някои електролити. А мониторите просто са там, за да следят нещата. Утре при вечер ще повторя някои тестове и ще видим къде сме. Но отново, няколко дни наблюдение тук биха били чудесни, според мен. Тогава това ще направим. Благодаря, докторе. Пак заповядай. Сола хвърли поглед към Асейл. Бих искала да имам момент на съме с нея. За да мога да й крещя, той се поклони ниско. Но разбира се, ще почакам тук. След като го целуна отново, тръгна към вратата като отмъстител, отваряйки я е широко с всякакво намерение да извика. Но след това изведнъж се разклати, когато видя баба си толкова малка в голямото легло и наистина се радваше, че лекарят й даде информация за системата и оборудването. Ако не беше знаела по-добре, щеше да се разтревожи. Вово, оставаш тук, каза Сола, преди жената да отвори уста. Спри с това още сега. Това са заповеди на лекаря и ние ще изпълним това, което каже. Говорете за поглед. Веждите на баба и паднаха толкова ниско, че изглеждаше, че наднича през венециански штори. Но нямаше спор което каза на Сола, че не е единствената, оплашена от случилото се. Сола влезе и дръпна един стол до леглото. Взе ръката на Вово и се усмихна малко. Наистина се радвам, че си добре. Чу се повтене. Но тогава баба и въздъхна. По-възрастна съм, отколкото си мисля. Доста силно те натиснах с това пътуване с кола. Съжалявам. Радвам се, че сме тук. Всичко си струваше. Те седяха известно време в мълчание и тогава баба и затвори очи. Ако не се омъжиш за него, ще умра. Вово, какво казваш? Баба й отвори един клепач, че ако не се омъжиш за него, това ще ме убие и смъртта ми ще тежи на твоята съвест до края на живота ти. Това казвам. Точно когато Сола се канеше да извика, че това не е честно, баба и намигна. Хванах те. Това не е хубаво, Вово. И ти го знаеш. Ще използвам всичко, което мога. Слушай, Съобщението ти е получено. Окей. Okay. Вече няма нужда да натискаш. Твоята работа, ако искаш да гледаш на това така, е да живееш достатъчно дълго, за да видиш церемонията. Как ти звучи това? Но тогава никога няма да слезеш по пътеката. Само за да ме задържи тук. Ще видим за това. Къде е той? Чака отвън. Вкарай го. Искам да видя внука си. Още не сме женени, Вово, сухо каза Сола. Не е моя вина, нали? Звезда, звезда, звезда. А се е остана извън тази стая за пациенти, затънал в оскърбителна, досадна енергия, която го накара да иска да тича обиколки нагоре и надолу в центъра за обучение. Наистина, цялото това нарастващо съзнание беше изпълнено с тревога. След като цял живот не се интересуваше от никого, освен от себе си, да бъде толкова загрижен за госпожа Карвалю беше промяна. На върха на вината – която сега носеше. Когато Марисул рязко отвори вратата, се скова. «Добре ли е? Да извикам ли лечителя?» Марисул поклати глава и се усмихна. «Тя иска да те види!» А Сейло прави разхлабения половер от кашмир, който бе навлякал преди да излезе от къщата. И се усети, че пожела вместо небрежни с панталони да е в смокинг. Сякаш формалността по някакъв начин би увеличила шансовете на възрастната жена за оцеляване влизайки в стаята, за кратко изпита дискомфорт, тъй като мозъкът му свързваше точките. И стигна до осъзнаването, че бабата на Марисол се намира в еднаква стая с тази, в която беше прекарал цялото това време. Но преди спомените да успеят да се справят с него и да го направят безполезен, се измъкна от тях и си наложи да се усмихне. Госпожо Карвалю, каза, когато се приближи до леглото. Наистина изглеждате много добре. Възрастната дама го прекъсна със слаб глас. Ако не се ожениш за моята внучка, аз ще умра. Вово, отсече Марисол. Ама ти, сериозна ли си в момента? Жената сложи ръка над челото си. Чувствам, че ще припадна. Не се чувствам добре. Разтревожен, Асел почти се хвърли към вратата. Мадам, трябва да призова. Глупости, каза Марисул и сложи ръце на кръста си. Защо никой от тези машини не алармира? Госпожа Карвалю спусна ръката си и се намръщи раздразнена от логиката. Те не работят, буклуци. Трябва да спреш с това точно сега. Бабата на Марисол погледна Асел. Трябва да се погрижа за внучката ми и да избера теб. Добре, това е. Марисол вдигна ръце. Тръгваме си. Асел се приближи до леглото и хвана ръката на старицата. Гледайки дълбоко в очите й, понижи глас. Не я заслужавам. Трябва да осъзнаете това. Госпожа Карвалю се усмихна толкова широко, че грееше от красотата, която сигурно е имала, когато е била млада. И за това избирам теб. Разбираш, че е най-добрата. Тя е всичко. Тя е целият свят. Правиш ме щастлива. Сега спя. Ти си добър човек. Тъй като очите й започнаха да се затварят, Асел потърка палеца си напред и назад по настръхналата й ръка. Костите бяха твърде близо до повърхността за неговия комфорт, напомняйки, че тази фигура в живота на Марисул и сега в неговия всъщност нямаше цяла вечност пред себе си. Аз не съм добър човек, прошепна. Дори не съм и близо. Бог вижда това, което човекът. Не, измърмори госпожа Карвалю. Жената протегна свободната си ръка, явно приканваща Марисул малко преди внучката да отговори на призива на старейшината си но тогава Марисул също я хвана, двамата обединени от крехкия, свиреп дух на леглото. В гъстата тишина, която последва, Асел погледна Марисул с ужас. Тя се взираше в баба си, а лицето й беше тъжно и сериозно. Какво по дяволите ще правя сега? Помисли си. Глава 46. Куин едва ги върна в имението на братството преди ранни зори. В секундата, когато братът натисна спирачките на мобилния хирургичен блок, Вишес отвори страничната врата и изкочи навън, като протегна ръка, за да помогне на своята Джейн. Докато приемаше ръката му, въпреки, че нямаше нужда от нея, се почувства толкова добре да й помогне по някакъв малък начин. Затваряйки вратата, тримата се приближиха до входа и влязоха в предверието. Щом вкара лицето си в камерата, вътрешната врата се отвори и Бед ги пусна. Вие, хора, едва се справихте, каза кралицата. Бяхме притеснени. Влезте и хъпнете». Останалите братя, които бяха дошли в клиниката, се бяха дематериализирали дома им, но ви искаше да бъде на помощ за Куин на връщане. И нямаше предвид времето за декомпресия. Някои нощи бяха по-дълги от други, а някои бяха направо ад. Докато Бети Куин се отправяха към претъпканата трапезария, ви се отдръпна назад. Искаш ли да хапнеш нещо? Джейн погледна през елегантната арка към отрупаната, изискана маса и изправи раменете си. Разбира се, когато тръгна в тази посока, той хвана ръката й и се загледа в горско-зелените й очи. Кажи ми какво наистина искаш да направиш. Бъди честна. Изтощена съм. Посърна. Но се страхувам да ти кажа това, защото. Е, просто не искам да мислиш, че се връщаме към начина по който беше. Виша се наведе и я вдигна. Водяте до дупката. И ще те храня с соеви пакети и кетчуп. И това ще бъде най-доброто хранене, което никога не си имала. Тя се засмя. Знаеш, нивата му на мононатрия в глутамат са малко ниски. Всъщност излъгах за соевия сос. Ще се обадя на Фриц и ще го накарам да донесе малко храна, апостроф Кей. Джейн се отпусна в ръцете му и той обичаше усещането от тялото й. Това звучи перфектно. Обичам всички, но аз просто. Не мога да чакам в момента и не искам да бъда груба. Разбрах, нали? Чувствайки се силен като планина с жена си на ръце, ви тръгна през величественото многоцветно флое към скритата врата под голямото стълбище. Докато ги сваляше в подземния тунел, обвързаният мъж в него беше начело и шибан център. И този защитен инстинкт и цел бяха за земяване, което не беше имал от много дълго време. Ботушите му буквално кацаха по различен начин върху бетона под краката му, а мозъкът му беше остър по начин, който го караше да се чувства като лазер. Обичам това, помисли си. Толкова ме плаши. Но можеше да се довери на Джейн. Знаеше това в душата си. Никога не би злоупотребила с тази сила, която имаше над него. По дяволите, тя дори не беше наясно, че е има. Защо се усмихваш? Попита го тихо. Той спря, когато пристигнаха пред вратата на дупката. Знаеш ли какво е дори по-важно за мен от любовта? Какво? Вие завъртя, за да може да я погледне в лицето. Доверието е по-важно за мен. И осъзнавам, че ти ми пазиш гърба. Джейн се пресегна и го погали по лицето. След това прокара върховете на пръстите си по символите, които бяха татуирани по слепоочието му. Доверието, каза, е просто още една дума за любов. Усмивката й беше толкова сияйна, че той трябваше да я целуне. И отначало това беше нещо като причастие, четка на уста, която беше благоговейна и несексуална. Това не продължи. Преди да разбере какво се случва, се отърка в нея, пускайки я на крака, притискайки я към втвърдяващото му се тяло. Ръцете му изгладиха раменете и до кръста, бедрата и дупето. И докато навиваше по-голямата си височина около нея, главата му започна да се върти. Джейн, да! Прошепна тя. Изкушаваше се да го направи точно там, където бяха, но се тревожеше, че Фриц може да дойде и да ги провери, за да получи поръчка за храна. Бедният доген бе видял много за вековете си на служба. Но брат, който чука половинката си в ярко осветения тунел, изтласкваше границите. Хайде, да побързаме! каза ви, трябва да съм вътре в теб. Изкатериха се нагоре по плитките стъпала, нахлуха в малката зала и започнаха да събличат дрехите си, преди да ударят спалнята си. Снебрежен ритник ви затвори вратата зад тях и тогава те се целуваха много. Обичам те гола, изръмжа срещу устата на половинката си, когато накрая се изправиха един срещу друг, без бариери. Следващото нещо, което знаеше, дявол да го вземе, беше върху Джейн на леглото и въпреки, че имаше толкова много други неща, които искаше да направи, толкова много места, които искаше устата, езика си, ръцете й, наистина трябваше бъде вътре в нея. Като мъж, който съществуваше отделно от всички, дори братята си, трябваше да има това единство със своята жена, с Джейн. Тя и само тя беше тази, с която можеше да бъде едновременно силен и уязвим, неговата блестяща, красива, пълна със състрадание жена. Тя беше права. В крайна сметка абсолютното доверие беше работещото определение за истинската любов. Звезда, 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 когато Джейн вдигна поглед към Вишас, тя наклони таза си, за да може да влезе дълбоко и се подготви за дива атака на страст. Не и този път. Вместо да се блъсне в нея, с което тя би била напълно добре, ви се движеше с бавна вълна Ерекцията му се плъзгаше навън и навътре, страста приличаше повече на запалване на прекрасна свещ, вместо на изгаряне на къщата. Я гледаше през цялото време диамантените му очи, онези прекрасни, цинични, често хладни, но никога жестоки, диамантени очи с тъмно-синя обиколка в сравнение с нейните скучни. По някаква причина, точно преди да започне да достига кулминация, отново се озова до лицето му. Ще се оправиш, чу се да казва. Тази сянка не е в теб. Не си толкова цивилен, обещавам ти. Това няма да ти се случи. Вишас замръзна, очите му се разшириха. Какво? Всичко е наред. Погледни си ръката. Давай. Той премигна бързо няколко пъти. И тогава, вместо да провери раната, каза с глас, който се пропука. Откъде знаеш? Защо не се чудиш? Свираме не. Как може да не се чудиш? Ако бях на твое място, това би ми минало през ума. Беше ранен по същия начин, както и цивилният, в много по-малка степен. Щях да се притеснявам, че може да се разпространи или нещо да бъде скрито в мен, но не това се случва. Когато се размърда и погледна мускула на ръката си, погледът му се стесни. Подобрява се. Съгласна съм. И въпреки, че не знаем със сигурност, логично е да приемем, че това е благоприятен знак. Освен това, не се държиш по различен начин и, честно казано, раните на цивилния бяха на половината от тялото му. Повече от половината. Ви се фокусира върху очите й. Искам да го няма. Вече не искам тази глупост в кожата си. Тези сенки са много по-опасни, отколкото си мислехме. Проклетия Омега трябва да се махне. Съгласна съм. След миг той наведе глава и отново започна да я целува, а тя ми отвърна веднага, давайки му всичко, което имаше, опитвайки се да го успокои не само за собствената му контузия, но и за бъдещето на расата. Което може би беше лудо, но понякога това беше всичко, което можехте да направите. Просто изсипете надеждата и любовта си в партньора си, защото той се нуждае от подкрепата, въпреки че може би нямаше да промени или подобри това, което наистина се случва. Спишна въздишка Джейн се изви в освобождаването си, приливът се спуска по тих, дълбок начин, топлината, стягането около възбудата му, сладкото, чисто облегчение, което я прочиства, изтрива, поне за момента, всичката грозота, която беше видяла тази вечер. О, Боже, Джейн! Ви изпъшка, когато и той откри своя оргазъм. Удоволствието сякаш продължи вечно, а след това се сгушиха в топъл пашкул, метнаха завивката върху телата си, главата му на възглавницата, а нейната от вътрешната страна на ръката му. Докато лежаха в тъмното, Джейн затвори очи. Ами храната, промърмори, когато започна да заспива. Това е всичко, от което се. Нуждая, отговори ви. Аз също. Последната й мисъл, преди да се унесе, беше, че не. Всъщност това не беше като преди, когато се връщаше изтощена от работа. Беше уморена, беше вярно и беше от работата й. Но вместо да е сама тук, беше в това заедно с него. С този, когато обичаше. Глава 47. Детектив Дела Крус. Колко ми е приятно да ви видя отново. Витория излезе напред през пространството на галерията и подаде ръка на мъжа. Не ви очаквах толкова скоро. Дори няма 10 сутринта. Трафикът беше слаб. Беше облечен във версия на това, което беше предишния ден. Блейзерът беше тъмно кафя в този път, панталонът черен, обувките подходящи за киша и изпъстрени с засъхнали петна от сол. Имаше нещо в ръката си, но не и тетрадка. Клипборд. Не, беше тъна клаптоп. «Бихте ли искала да отидем някъде да поговорим?» Каза. «Но разбира се». Насам. Докато го водеше до стълбите към кабинета на Рикардо, Осъзна пълзяща тревожност. Тя го скри, напомняйки си, че ако не може да се справи с този вид топлина, няма никакво право да мисли, че може да управлява незаконната империя на братята си. И не, нямаше да ходи до управлението, за да се срещне с Дела Крус. Той беше дал избор дали да дойде при нея. Не беше трудно решение. Когато бяха в обширния като боулинг зала офис на брат и тръгна напред към бюрото, но спря на половина и се обърна на топчетата си. Ето ме отново, колко съм груба. Отново забравих да ви предложа нещо за пиене. Добре съм. Благодаря. Както искате. Измина останалата част от пътя, като отбеляза, че е оставила стола, на който беше седяла предишния ден, все още не на място. Рикардо не би одобрил и трябваше да го върне обратно, където му беше мястото. Изглаждайки розово черния си костюм Шанел, се изправи срещу него. И така, кажете ми, детектив, намерихте ли нещо на кадрите от камерите? Да, намерих! Докато се взираше в него, тренираше лицето си бавно да се разпада в израз, който приближава страх и притеснение. Братята ми, добре ли са? Имате ли нещо против да донеса другия стол, за да можем да седнем заедно? Не, въобще не. Преструвайки се, че трябва да седне или ще падне, тя преметна косата си през рамо. Спусна се на пренаредения стол и кръстоса крака. Под това шоу на женственост беше цялата изчисление. Дела Крус се присъедини към нея от дясната страна и сложи лаптопа на коленете си. Така успяхме да получим достъп до кадрите за сигурност, благодарение на лаптопа, който ни разрешихте да вземем от стаят за сигурност. Бяхме много изненадани колко далеч се пазят записите. До къде стигаха? Над година. Година. Направи шоу за да проследи лицето му с очи, сякаш се опитваше да прочете чертите му. «И какво намерихте?» – попита със слаб глас. Смятахме, че изолирането на съответните кадри ще бъде предизвикателство, но брат ви е бил много регламентиран. Всяка сутрин, точно по това време, всъщност е обикалял пространството на галерията отдолу. Открихме това, когато започнахме да гледаме кадрите и поради този навик успяхме да се нулираме във въпросната нощ с известна ефективност. Какво му се е случило? Попита с равен глас. Кафявите му очи станаха сериозни. Тези изображения ще бъдат трудни за гледане, но трябва да ви попитам дали разпознавате някого в тях. Опирайки длани на коленете си, издърпа полата си няколко пъти и направи шоу за преглъщане. Което всъщност не беше акт. Изведнъж беше доста емоционална. Откривам, че съм нервна. Съжалявам. Наистина. Но, за да хванем убийците на братята ви, трябва да преследваме всяка следа, която имаме. И вие сте една от тях. Все пак не знам нищо за техния бизнес. Разбирам, но понякога нещата се раздвижат. Детективът се докосна по главата. Умът може да си припомни неща, които не сме наясно, че знаем. Покажете ми. Той отвори капака на лаптопа. След като въведе няколко команди, завъртя нещото, така че да се изправи срещу нея. Съответните изображения са копирани и обединени от различните камери. В резултат на това ще видите промяната на брояча на времето и номера на емисията в долния десен ъгъл. Но просто се концентрирайте върху случващото се, нали? Витория се наведе. В центъра на екрана имаше видеокотия, показваща черно-бяло изображение на външния навес на задния вход на галерията. Точно както беше казал Дела Круз, отстрани имаше брояч на времето в бяло с римска цифра, първо римско. Готова ли сте? Да. Той удари нещо и броячът започна да се движи. Ще отбележите, че... Ше-ше-ше. Каза, когато се появиха две фигури. Мъже. Високи едър, Единият от тях беше облечен хубаво в фино пълто. Другият беше с някакво кожено яке. Беше трудно да се видят лицата им, тъй като и двамата гледаха надолу и стояха пред затворената врата, само за миг, преди да бъде отворена за тях. Те направиха пауза, очевидно, за да разговарят с някого и след това бяха вътре. И изгледът на камерата се промени, превключвайки вътре в галерията. Мъж без никакви връхни дрехи ги вкара там, където бяха експонатите и сигурно им беше казал да спрат там, където бяха, тъй като той отиде сам до вратата на кабинета на Рикардо. От двете страни имаше двама пазачи, и след момент на дискусия първият пазач изчезна, очевидно, за да занесе съобщение горе. След това мъжът с висококачественото пълто заговори с двойката часови, докато неговия сътрудник в коженото яке обикаляше монтираните скулптури. И тогава първият мъж извади нещо от пълтото си пура. Направи знак и заговори така, сякаш иска разрешение от охраната да пуши. Пазачът отляво посочи знак и поклати глава. Човекът с пълтото попита нещо друго. След секунда пазачът от дясно свирамене отвори вратата към стълбището. Атаката беше толкова бърза, че очите на Витория не можаха да я проследят. Човекът с пълтото внезапно бе на другата охрана и си штракна врата, докато този с коженото яке се приближи и намушка другия. Два пъти. О, Боже, каза на испански. Не беше трудно да разбере на къде върви това. Имаше бърз разговор между двамата мъже. И тогава поддръжникът на пълтото повлече охраната, който беше намушкан зад един от експонатите и двамата изчезнаха по стълбището на кабинета на Рикардо. В кабинета на Брадви или по стълбите няма камери, каза тихо детективът. Значи не знаем какво точно се е случило. Крайният резултат обаче беше очевиден. След минути двамата мъже се появиха и поддръжникът имаше някой през рамо. Вярваме, че това е вашият брат, каза детективът. Рикардо. Да, помисли си, когато сълзите й се появиха в очите. Можеше да разпознае костюма, обувките, тила. Настъпи пауза, докато мъжете се оглеждаха, сякаш за да проверят дали присъствието им е отбелязано или звучи аларма. И тогава те се движеха бързо, влизайки в склада. В тази задна част няма камери. Детективът се прокашля. Но ще видите как излизат. И те бяха там. Излизаха от задната врата и изчезнаха извън обсега на камерата. Витория се отпусна, и не трябваше да се преструва на разстроена. Поставяйки ръка на устата си, затвори очи. Когато отиде до онази дупка на планината и Рокизи и намери останките на брат си в това мазе, имаше края на историята. Детективът току-що и бе дал началото. Когато можеше да говори, грубо попита. Ами, Едуардо, намерихте ли нещо от него? Не, нямаме нищо. Защо някой би ги наранил? Попита от части, за да изглежда добре, но и като израз на истинската си скръп. Едно време бяха деца. Всички те бяха деца. Едно време. Как се стигна до това? И пак, като се има предвид колко тежки и ужасни са били най-ранните им години и средствата, с които Рикардо ги е извадил от тази бедност, как иначе би могло да приключи. Защо? Издъхна. Госпожице Бенлуис, наистина ли искате да отговоря на това? Тя се измъкна от миналото. Да! Ако забележите времевия печат, ще видите, че е доста след работното време. И все пак в помещенията има трима пазачи, тъй като брат ви работи до късно, а охранителните камери наблюдават само задната врата и пространството на галерията, не офисите на братята ви, не цялата задна част на тази сграда. И реалността е, че когато продължихме да разглеждаме кадрите, Имаше редица други хора, които идваха и си отиваха, всички след работно време, всички за да видят брат ви горе. Трябва да се запитате какъв законен бизнес би могъл да прави. Аз не знам. Тя погледна в милите кафяви очи на мъжа. Ами телата обаче. Имаше мъртви пазачи, когато си тръгваха. Един от мъжете се върна. Беше малко преди зазоряване. Той работи бързо и ги извади. Трябва да са получили някакъв достъп до кода за защита или ключ. Докато персоналът се е върна в девет сутринта, всичко беше почистено. Витория се облегна назад и се загледа право напред. Въпросът ми към вас е, каза детективът, познавате ли някой от тези мъже, които взеха брадви? Нека пак да погледна. Прегледа кадрите още два пъти, като се наведе възможно най-близо до екрана. Когато отново се отпусна, не трябваше да лъже. Не, не ги познавам. Никога преди не съм ги виждала. Но ще, ще ги разпознае в бъдеще, със сигурност. Ето защо беше гледала отново и след това видео. Делакрус се прокашля. Това не би трябвало да ви изненадва, но това не беше първият път, когато мъжът с палтото идва да види Брадви. Не, той е бил там и преди онази вечер. Имаме кадрите от около преди месец преди атаката. И той е бил в галерията няколко пъти. Витория издаде неангажиращ шум и се загледа напред, призовавайки в съзнанието си чертите, които бе видяла на двамата от тези убийци. Госпожице Бен Луис, казахте ми, че сте отседнала в къщата на брат ви в Уест Пойнт. Да, чу се да казва. Така е. Бихте ли възразила, ако претърсим тези помещения и получим достъп до оборудване за видеонаблюдение, което има в този имот? Витория се опита да изправи мислите си. И след миг кимна. Със сигурност. Обслужете се. За нея беше наивно да мисли, че на кадрите не биха се появили други хора, хора, които могат да бъдат арестувани във връзка с незаконна дейност, благодарение на това, което е позволила на полицията да види. Вредеше ли на себе си и амбициите си при предоставянето на по-нататъшен достъп, ами ако бизнесът, който беше дошла да поеме, бъде унищожен от всички тези доказателства? От друга страна, полицията несъмнено знаеше много повече, отколкото показваше. И ако трябваше да започне всичко от нулата, тогава щеше да го направи. Детективът отново започна да говори, но тя не му обърна никакво внимание. Беше твърде заета да се опитва да раздвижи тази развиваща се ситуация. И в крайна сметка знаеше, че всъщност няма избор по отношение на къщата в Уест Ако не им даде разрешение, щеше да бъде както в галерията със сигурност щяха да получат съдебна заповед, която да отстрани всички препятствия, които би могла да постави. Освен това беше отрешаващо значение тези двама нападатели да бъдат спрени, независимо дали тя ще го прави зад колисите или полицията ще го направи открито, ако искаше да се занимава с бизнес. Можеше да стане мишена като сестрата на Рикардо и Едуардо. Оби или бъди убит никога не е било по-приложимо. Въпреки че това предполагаше, че тези мъже да не са все още живи, може би съдбите им вече са били определени от някой друг. Искам да ви помогна с каквото мога. Изрече, независимо дали това беше подходящо за това, което и казваше. Ние ценим това. Последва пауза. Имам само още един въпрос за вас. Какво правихте тук през нощта, в която дойдохте след работно време? Витория се разтърси. Съжалявам. Кадрите от охраната от преди три нощи показват, че пристигате на задната врата и човек ви пуска в галерията. Можете ли да обясните какво правихте? Тя се прокашля. Тъй като не се бях чувала от братята си, се обадих на номер, който ми бяха дали много преди всичко това. Отговори мъж. Той ми каза да дойда в галерията веднага, щом стане удобно, и така направих. Този човек работи за галерията ли? Вярвам, че се грижи за сигурността. Той ме накара да се чувствам. Много неудобно. Заплаши ме. Оплаших се, за това си тръгнах възможно най-скоро. И знаете ли, беше странно. Ние с Марго. Когато тя дойде да ме види, преди да си тръгне в нощта, когато беше убита. Знаете ли, никога не съм сглобявала това. Тя вдигна тревога в детектива. Но тя отвори дума за него. Тя ми каза. Тя каза, че той флиртувал с нея. Но го отрязала и... Искам да кажа, изглеждаше оплашена. Как се казва мъжът? Стритър. Името му е Стритър. Не споменах това преди, защото там, откъдето съм, не говорим за такива неща. Но сега всичко е различно. Всичко. Сега е различно. Бихте ли искала да дойдете в централата и да дадете показания? Има ли начин да го направя утре? Наистина. Искам да отида да си легна. Аз не се чувствам добре. Абсолютно. Тя се втренчи в очите му. Искам да хванете онези зли хора, детектив Дела Круз. Те трябва да бъдат в затвора до края на живота си за това, което са направили с Рикардо. И това, което сигурно са направили с другия ми брат. Дела кимна. Това ми е работата, госпожо Бен Луис. И съм много добър в това. Глава 48 С настъпването на нощта и Джейн, продължаваща да спи в леглото им, Вишас излезе гол до компютрите си и седна на стола на капитан Кърк. Беше взел коженото сияке със себе си, когато напускаше стаята им, и след като запали ръчно навита цигара, започна да рови в джобовете си. Пистолета на цивилния уйник беше обикновен Смит и Уесън, 9 мм, и когато извади клипа, провери куршумите. Бяха останали три и той ги освободи от пределите им, като ги пусна в дланта си. Защо не бяха проработили срещу този субект? Ви беше стрелял по сянката, която беше тръгнала след него и го беше ранила. Но Уиник беше казал, че куршумите му са преминали без ефект и нараняванията му със сигурност са били в съответствие с неуспешна атака от силен враг. Може би докладът е бил неверен. В края на краищата хлапето, което беше умряло, и се върна здравей. Не беше обучено за бой. Но Исусе, колко трениран трябва да бъдеш, за да забележиш дали раняваш нещото, опитващо се да те убие. Седнал напред, подреди трите куршума на един ред, плоското им дъно и шапките с меден цвят. Точно това, което очаквате да видите от вида цивилни амуниции, които бихте могли да получите в магазин за спортни стоки на Дикс. Нещото, от което ви се тревожеше, беше дали Омега подобрява прототипа. Съкръщаване на слабостите в творението, за да го направи по-ефективно оръжие. Врагът на вампирската раса беше бездушен, зъл и на паста на шибаната планета, но далеч не беше глупав. А оръжие, което не може да устои на стрелба, беше по-малко ефективно от онова, което би могло. Виседна назад и пуши известно време. Мозъкът му се въртеше по променливите. Когато умственият му калкулатор продължаваше да му показва нули, се разочарова и реши да се регистрира в някой от групите във Фейсбук, за да види дали има нещо за атаката. Братът Арон се беше прибрал от дома и несъмнено е разговарял с хората в глимерата. Не, все още нищо. Тогава отново аристокрацията наистина се смяташе над социалните медии. Когато мобилният му телефон светна с текст, извади ръка и грабна нещото видя от кого е и за какво става въпрос, изруга и стана на крака. Връщайки се обратно в спалнята, се шмугна вътре, без да иска да безпокои Джейн или Бъч и Мариса, които спяха в съседство. И се справеше добре с цялото обличане, докато не удари босия си крак въгъла на скрина. Разбира се, успя да запази за себе си шиба на работа, мамка му кучка задник шиба няк, но грамотевичният звук от допира до дърво не можа да контролира. Ви, Сънливо каза Джейн. Хей, hey. да ти го начукмши бъншкав. Потърка крака си. Извинявай. Не исках да те събудя. Разбира се сега, когато си будна, скъпа, можеш ли да ми ампутираш долната част на крака от тази страна. Това би било чудесно. Благодаря. Добре ли си? Перфектно. Пресягайки се през скрина, грабна и дръпна първия чифт панталони като всичко, до което стигна. След това навлече тениска трябва да изляза за секунда преди събранието на братството. Ме, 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 обичам те. Ще сляза в клиниката. Колко е часът? Шест вечерта имаш още 20 минути. И аз те обичам. Затваряйки очи, се концентрира. И след накланяне, се завъртя и излезе от другата страна, в светилището. Без да губи време, тръгна през поляната на към хазната. Когато приближи сградата, Фюри излезе от входа и, и вдигна ръка. Хей, братко мой! Извика. Благодаря, че дойде. Няма проблем. Ви забави, когато човекът го погледна странно. Какво? Защо ме гледаш така? Интересни панталони. Хеме, о подяволите! Докато ви проверяваше долната си половина, единствената му мисъл беше да благодари на Бог, че това беше Фюри, а не някой друг. Беше обул розовата фланелена пижама на Джейн. Онази, които имаше малкото педалско пони онези, които бяха дадени на всички жени в къщата от Ласитър. Не защото харесваше малкото шибано пони, а защото падналият ангел знаеше, че когато дамите ги носят, техните хелрени щяха да видят епъл джак и да гичка в кошмарите си. И сега ви се подвизаваше като фен. О, и пиес, те бяха над средата на пръстците, защото беше 10 см по-висок от своята шелън. Това е последният път, когато се обличам в тъмното, нали? Измърмори. Хей, можеше да е по-лошо. Да? Как? Можеше да сложиш и горната част. Ще се обидиш ли, ако просто ги сваля? Имаш ли боксерки? Мамка му не. Тогава нека оставим тези кученца там, където са, нали? Фюри му се усмихна снисходително. Само в случай, че някой от избраниците е тук. Благоприличие, нали знаеш? Лично аз бих избрал моята рутинна програма за чудо над това. Но да, разбира се. Както искаш. Викимна към вътрешността на хазната. И така какво имаме при мейл? Това е лошо. Нажежените жълти очи на Фюри се присвиха. Епично лошо, всъщност. Двамата влязоха вътре, кощетата си скрящи, като огньове скъпоценни камъни, бяха натрупани навсякъде, богатството едновременно необикновено и нещо като вас. Братът отиде до витрината с маркировка от изгаряне. Е, познай какво е имало тук. Готварската книга на Фриц и той най-накрая си я е върнал. Ви потупа наоколо за цигара и осъзна, че не е взел нищо със себе си. Мамка му, така или иначе не бих ти позволил да пушиш тук. Фюри отвори стъкления капак на котията. И наистина е било готварска книга. Но това е видът, който не искаш в ничия ръце. Ето защо беше тук. Бих искал да ти напомня, че не можем да се разболеем от рак на белия дроп. Измърмори ви. И всичко тук е идеално, не забравяй. Обзалагам се, че ако издишам, от устата ми щяха да излязат розови листенца. Но отстъпвам. Готварска книга. За какво говориш? Това е книга за заклинания. Който я има, може да съживи лоши неща. Ви бързо захвърли лекомислието. Съществото сянка. Това си мисля. Тези неща, просто започнаха да се показват, нали? Но защо Омега ще се нуждае от книга? Ако знае как да, беше прав онази първа вечер, не мисля, че е Омега. Което е само един от редицата проблеми, които имаме. Братът прекара ръката си над изгореното място. Защото проверих това, другата причина книгата да се съхранява тук е, че не може да бъде унищожена. Ако я изгориш или се опиташ да разкъсаш страниците, Освобождаваш всички заклинания наведнъж. Така че това се смяташе за единственото безопасно място. Никой не трябваше да стига до нея. Откъде по дяволите е дошла? Не знам за происхода й. Просто предавам това, което ми каза Амалия Директрикс. Наистина е разстроена, не само заради изчезването на книгата, но и защото и двамата се чудим кой е имал достъп до светилището, когато не е трябвало да бъде тук. Позволи ми да те попитам. Кога бяхте с Джейн тук и забелязахте, че я няма? Казах ти вечерта след това. Когато те видях в Грейт Къмп. С Джейн бяхме просто. Добре, тя се оказа тук, след като беше застрелена. Сети се за Ласитър и аз дойдох при нея, тя ми го посочи. Фюри изруга. Ще трябва да говоря с род за това. Ви се взираше в отворените врати и реши, че ако в живота му някога е имало момент да бъде дипломатичен, това е сега. Слушай, човече, не знам как да кажа това хубаво. Опита се да подбере внимателно думите си. Но има ли някакъв шанс някоя от избраниците ти да е взела това нещо? О, ор. той просто можеше да пусне лайна там. Абсолютно не. Фюри го погледна яростно. Тези жени са. Навън. Осъществяват връзки. Изграждат връзки с хора, с които се срещат в къщата за аудиенции, онлайн, докато работят. Откъде знаеш, че една от тях не я е взела било за собствена употреба, било за чужда? Фюри кръстоса големите си ръце на гърдите си. А ви беше почти адски сигурен, че ако братът не беше джентлмен, щеше да хвърля удари, които да избият зъбите му. Моите избраници никога не биха направили нищо, за да застрашат расата. Но помисли върху това. Ви вдигна длани нагоре, всичко за да се охладят. Никой друг не е допускан тук без разрешение така че се е случило едно от двете неща. Някой, който има достъп, е взел книгата или някой, който има достъп, е взел книгата за някой друг. Няма други логични обяснения. Звезда, звезда, звезда. В 8 часа, същата вечер, Витория паркира Бентлито на брат си на място за паркиране на около 7 пресечки от галерията. Беше платено пространство, макар че нямаше причина да поставя каквото и да било в измервателния уред, защото беше след 6 вечерта. Прогнозираният сняг беше пристигнал и преди да отвори страничната врата на шофьора, дръпна качулката на черния си суичър на място и закопча ципа на якето, което беше използвала, докато се изкачваше в планината. След пауза, за да провери телефона си, излезе и наведе глава, докато вятърът духаше сняг в лицето й. Отдалечи от Бентли, то, като остави вратата отворена и ключодържателя на централната конзола. Жалко, че нямаше с кого да се обзаложи относно това колко време ще отнеме на някой да я открадне. Времето беше лошо, вярно, и това може да е намалило трафика на пешеходците и следователно броя на кръдците. Но това беше седан за 250 000 долара. Някой наркоман или друг би се възползвал от късмета. Това беше начина на човешката раса. Витория продължаваше с бързи темпове, докато вървеше с ръце в джобовете на якето, което добавеше към масата й, с все още сведена глава и лице скрито от качулката. Навлизаше все по-дълбоко в центъра на града, когато, след няколко преки по-късно, стигна до моста, който обхващаше реката. С любезното съдействие на множеството на и извън рампите, които захранваха четирите платна през водния път, имаше огромна, тъмна подземна земя под големите издигнати участъци от настилка, и продължи да ходи докато продължаваше към защитената зона. Тук поривите на вятъра намаляха и снегът беше блокиран да пада върху твърдата, замръзнала мръсотия. Пашкулите на бездомни хора усейваха безплодния пейзаж, телата им се свиваха в мръсни одеяла, така че те се превърнаха в камъни на лицето на луната на бедността. И наоколо разпуснати вестници танцуваха за безброй изоставени бутилки, празни от алкохол, като деца, проявяващи неподходяща лекота. Отгоре трафикът беше постоянен поток от околен шум, тежеста на автомобили и камиони се резонираше, надувайки от време на време клаксон или сирена. Витория вървя чак до далечната страна, до мястото, където магистралата започваше своето издигане от земята. И ето го. Стрийтър беше точно там, където се бяха договорили да се срещнат, високото му тяло беше в същите дрехи, с които беше облечен по време на арктическото им пътуване. Когато се приближи, той измъкна цигарата и издиша. Хей, какво става? Тя го застреля два пъти. И двата пъти в гърдите. Заглушителят свърши работата си прекрасно. Най-силният звук беше от падането му на земята. Две крачки напред я доведоха при него. Като ахна, той вдигна едната си ръка, сякаш за да се предпази, докато другата се хвана за гърдите му. Постави куршум в челото му и последен през предната част на гърлото му. Тогава Витория отново пъхна оръжието в колана на панталона и се отдалечи, сведена надолу, с ръце в джобовете. Докато вървеше, забеляза топлината на цевта, която лежеше върху тялото й и си помисли, странно, за последния път, когато прави секс. Измина известно време, откакто имаше нещо горещо и твърдо в долната част на корема. Твърде дълго, макар че част от това беше, защото беше трудно да бъдеш дискретен дома нямаше да има този проблем тук. Но това беше притеснение за друг път. Сега трябваше да продължи с плана си за вечерта. Много би предпочела да хване автобус или метро обратно до галерията. Такси би било още по-добре. Но не можеше да рискува някой да я види или да взаимодейства с нея. Затова излезе изпод моста и се свърза с градска улица. Сега снежинките паднаха върху нея още веднъж и дъхът да и се разнесе като дим от локомотивен двигател. Изминаха почти 45 минути ходене преди галерията да се появи, а избягваше изцяло задния вход. Вместо това влезе през предната част, сякаш беше легитимен клиент. Благодарение на Дела Крус знаеше, че по някаква причина брати нямаше камери за наблюдение на това, което беше основния вход. Тогава отново неговите нелегални сътрудници минаваха през задния – и Рикардо със сигурност никога не е имал намерение да предаде кадрите за сигурност на полицията. Не, при по-нататъчни размисли, Витория беше готова да се обзаложи, че ги е пазил за своя собствена документация, като застрахователна полица, в случай, че някой получи някакви ярки идеи. Беше тръгнала отпред и не беше включила алармата за сигурност. По този начин нямаше да има данни да е напускала помещенията и да се е връщала и за тази цел внимаваше да заобиколи полето на камерата, която наблюдаваше пространството на галерията и вратата към офиса на Рикардо. Още едно предимство за нея, че е гледала кадрите, които Дела Крус и показа толкова много пъти, е, че беше разбрала къде са слепите зони. Съответно отиде в тъмен нагъл, който нямаше покритие за сигурност и се преоблече обратно в офис дрехите, които беше оставила там. След това скри якето, панталоните за сняг, свитчера и пистолета в кухото триизмерно изображение на гъба. След това направи обиколен маршрут, за да може да влезе невидимо в зоната за персонала, само за да направи шоу и да излезе оттам с палтото и чантата си. Камерите определено я наблюдаваха и записваха, когато мина през пространството на галерията и провери входната врата, въпреки че беше извън рамката за това. След това отново влезе в окото на камерата и тръгна към задния изход. След включване на алармата, излезе и заключи. После погледна наляво. Погледна надясно. Намръщи се. Излизайки от кадър, чакаше толкова дълго, колкото предполагаше, че ще е необходимо да провери и да види къде трябва да бъде Бентли то. С ръце, които умишлено бъркаха по ключовете, се пусна обратно и изключи алармата, като не забрави да заключи отново вратата. След това извади телефона си. Изпусна го. Взе го и избута косата си назад. С разтреперени ръце, набра номер и постави апарата до ухото си. Когато на третото позваняване беше отговорено на обаждането, се увери, че гласът и е паникосан. Детектив дела Крус. Съжалявам, че ви безпокоя, но ми казахте да ви се обадя, ако се случи нещо странно. Е, изглежда колата ми е открадната. Глава 49, по петите на кошмар че го преследват, а Сейл се събуди с дръпване, което резонира и в четирите му крайника. За части от секундата нямаше представа къде се намира, все още ли беше в алея с убийци зад гърба си. Дали Марисо окрещеше да й помогне. Само, че знаеше, че ако отиде при нея, ще донесе смърт заедно с него. Но след това се огледа в стаята за почивка на учебния център и най-скорошната последователност на реалността се върна при него – той и Марисол доведоха баба и в клиниката на братството. Получиха добрата новина, че по същество всичко е наред. Двамата стигнаха до решението да останат през деня, в случай, че са необходими, и тогава седна на този стол и явно е заспал. Добре ли си? Погледна към стаята. На гишето, където се сервираше храната, Марисол слагаше неща на поднос. Две чаши, от които излизаше пара, яйца, кафява каша. Да, да, разбира се. Седна и потърка очи. Не исках да заспя. И двамата сме изтощени. Тя дойде и придърпа още един стол. Е, предполагам, че тук обичат закуската за вечеря. И това ми върши работа. Взех достатъчно за двама. Не беше гладен. Макар, че не беше, защото скоро щеше да яде. Ето, седна и постави под носа на коленете си. Изпи това. Взе чашата, която му предложи, за да не бъде груб но след няколко глътки реши, че това не е добра идея. Беше достатъчно подскачащ. Яйца! Предложи тя. Не в момента. Благодаря ти все пак. Както казах, имам много и за два мани. Благодаря ти. Облегна се и се концентрира върху топлината, която се предаваше през чашата към дланите му. Много си мила. Докато Марисол продължаваше да яде, не беше усетил, че има някакво напрегнато мълчание, но след това тя издиша и спря да дъвче. Виж, съжалявам, каза. Но знаеш, че тя не го мисли, нали? А Сел се намръщи. Извинява и какво? Марисол остави вилицата си и избърса устата си с хартия на салфетка. Онези неща, които баба ми ти казваше, че трябва да се омъжиш за мен или ще умре. Всичко това са куп глупости. Тя просто си играе с нас. Не, че това е оправдание. Тя не е направила нищо, за да се чувствам неудобно. Сигурен ли си за това? Защото, откакто ти го наложи, усещам разстоянието и напрежението и не те обвинявам. Никой не се нуждае от такъв натиск. Искам само да знаеш, че не очаквам нищо. Радвам се, знаеш обаче, ние сме добре. Асел затвори очи, опита се да говори. И се провали. Леле, каза сухо. Толкова лошо. А, той вдигна клепачите си. Съжалявам. Какво? Каквото и да се опитваше да ми кажеш в къщата си. Знаеш преди тя да рухне. Когато Марисол стана на крака, той седна напред. Марисол! Когато не можа да довърши нещата, тя отиде до хладилника, където бяха раде си колкс. Загледана в дисплея, без да изважда нищо от него, промърмори. Всичко е наред, ако си променил решението си. За нас имам предвид. Не съм. Марисол се обърна към него. Напротив. Виждам го в очите ти. Има го гласа ти. Всичко е около теб. Нещо се е променило, така че кое е? Искаш ли ме или искаш да изляза от живота ти? Когато продължи да мълчи, тя поклати глава. Само за да знаеш, така или иначе ще се оправя. Ще се оправя напълно без теб, не защото не съм влюбена в теб, а защото ще бъда проклета, ако позволя на нещо различно от куршум да ме свали. Докато говореше, Асел се съсредоточи от страни на вратай. Мястото, където я е беше охапал. Моля те, погледни ме в очите, промърмори, като сложи ръка на гърлото си. Какво по дяволите се взираш? Асел искаше да има друг начин. За пореден път се помоли да му дойде някакво решение. Помоли съдбата за различен път. В крайна сметка обаче нямаше нито един и просто не можеше да продължи с лъжата. Без значение, че това ще му коства женската или че трябва да има по-добро време, тя имаше право да знае. Какво? Отсече тя. Просто го кажи. Докато Асел оставяше чашата си за кафе на пода, беше много наясно, че това ще бъде последното нещо, което тя някога му е дала. Премествайки тежеста си, се изправи от стола и започна да разкопчава едно по едно копчетата на фината си куприне на риза. Какво правиш? Настоя. В момента не се интересувам от секс. Извади ризата на свобода – отиде чак до дъното и след това свали копчетата на маншета си, като ги сложи в джоба на панталоните си. Отваряйки двете половини на ризата, я остави да падне от раменете му на земята. Кажи ми какво виждаш, Марисул, заповяда. Какво? Нетърпението я е накара да поклати глава. За какво по дяволите става въпрос? Погледни ме. Погледни ме отблизо. Какво виждаш? Погледът ти бегло премина през гърдите и стомаха му. Виждам мъж виждам теб. Искам да кажа какво. Спомняш ли си как изглеждах първата вечер, когато дойде при мен тук? Потръпването и му каза, че го помни. Помниш ли как изглеждаше тялото ми? Ти беше болен. Достатъчно, за да си помислиш, че умирам. Нали? Затова направих проклетото пътуване. И как изглеждам сега? Как се промених? Последното не беше въпрос. Това беше предизвикателство. Тя свира мене. Ти си много по-здрав, по-силен, повече себе си. Колко дни минаха, Марисол? Сега тя се намръщи. Не знам. Три. Четири. Ами косата ми. Дръпна дължините, които бяха два или три пъти по-дълги, отколкото преди дни. Как е различно. Докато продължаваше да я натиска, промяната в нея беше малка, но мощна. Вместо да я оживи гняв, затихна и сякаш едва дишаше. Помисли къде бях в сравнение с това, което съм сега пред теб, каза грубо. И признай си, че си забелязала тези неща през последните няколко дни и си се чудила как е възможно. Видя колко голяма маса качвам толкова бързо, колко бързо се възстанових. Знам, че си забелязала разликата, но си я сложила в края на ума си, нали? Чудила си се. Но тогава бях толкова благодарен, че бях добре, че просто. Направи размишляващо движение до главата си. Не се спрях на това. Марисул скръсти ръце около торса си. Е, по-добре си. Запитай се как. Запитай се, защо. И отговорът няма да се сумира. Това е твърде много подобрение, твърде бързо. И знаеш, че нищо не съм скрил, защото си ме виждала без дрехите ми. Знаеш, че нещо не изглежда правилно с мен. Усещаш го от много дълго време от първия момент, в който се сблъсках с теб, когато ме проследяваше. Винаги е било там на заден план, но имаше твърде много причини да не се вглеждаш прекалено отблизо. Фактът, че отстъпи крачка от него, разби сърцето му. Но си напомни, че това е неизбежният край. И той щеше да поеме бремето, а не тя. Щеше да й каже истината и след това, като се има предвид, че баба и скоро щеше да бъде свободна да напусне клиниката, Щеше да изтрие спомените и на двете. Да, можеше просто да направи последното, без да се разкрие, но любовта му към Марисол означаваше, че трябва да излезе на чисто и да почувства нейното отвращение и гняв, защото заслужаваше и двете. И имаше друга причина да го направи. Скоро трябваше отново да се храни от Жизел и поне по този начин нямаше да рискува с сексуална връзка с Марисол, където можеше да бъде наранена. Или да й вземе нещо, без да знае какво се случва. Като обвързан мъж, просто беше твърде опасен. Не е ли така, Марисол? Чудила си се за неща, неща, които не можеш да разбереш и не можеш да обясниш. Да, прошепна с широко отворени кафяви очи. Ръката ти е на врата ти. Така е. Да. Когато се погледна в огледалото в банята и видя синините там, какво си каза? Гласът ти стана много тих. Нищо. Дойде ли менструацията ти? Когато беше под душа, имаше кръв в канализацията. Получи ли менструацията? Очите на Марисул се отместиха. А, не. Не, не беше дошла. Трябваше да изчака погледа и да се върне при него. Не съм като теб, Марисул. Толкова съжалявам. Но аз не един от вас. Внезапно видя, че гърдите и започват да се изпомпват нагоре и надолу. Все по-бързо и по-бързо. Плашиш ме? Съжалявам. Съжалявам повече, отколкото някога ще разбереш. С това изви горната си устна и спусна кучешките си зъби, пускайки ръмжене. Звезда, звезда, звезда. Сола не можеше да чуе нищо, освен грамотевичните удари на сърцето си, защото мъжът, когато си мислеше, че познава, застана пред нея, разкривайки зъби. Зъби, които би твърдяла, са козметични, с изключение на факта, че се движеха. Те пораснаха пред очите й, толкова съжалявам, Марисо. Или поне това беше казаното от Асейл. Не можеше да чуе нищо проклето нищо. Очите й преминаха по лицето му, врата му, гърдите му, корема. И видя ясно на какво се е чудила, всъщност без да признае. През последните 48 часа той изглежда беше придобил 50 кг мускули, кожата му вече не беше разхлабена, тялото му бе започнало да се връща към предишното състояние бърза последователност други неща проникваха в съзнанието й. Никога не го беше виждала на дневна светлина. Стъклената му къща беше забулена в странни завеси, за които предполагаше, че са за уединение. Но сега, след това имаше светлини, които се включваха и изключваха. Хората, които обхвана е замайване. Братовчедите му. Всички тук в това съоръжение. Док Джейн идваше и си отиваше от къщата му, въпреки че сега, когато се замисли, нямаше коли на пътя, които да я оставят или да я вземат. Същото беше и при Рейч, Ерик и Ивейл. Тогава Сола си спомни кръвта около канализацията под душа и синините на гърлото. По нейната – шия. О, Боже! Безсъзнателна мисъл се обърна и се измъкна от стаята, затичвайки се възможно най-бързо по коридора, без да има предвид дестинация. Просто високо октанова паника – енергизираща тялото й. Тогава ярка светлина се превърна в нейната цел, сякаш това беше хоризонтът, сякаш беше свобода, и когато се затвори в нея, отвори стъклена врата и се изстреля през. Беше басейн, олимпийски басейн. Точно когато всичко се регистрира, Асел се появи точно пред нея. От въздуха изведнъж беше там. Сола изпищя, звукът отекна и с огромната куполна плочка, и тя се спъна, докато се опитваше да се обърне и да избяга за пореден път. Приземявайки се с тежко, се завъртя по гръб и се отдалечи от него с ужас и неспособност на ума си да обработи това, което показваше, казвайки и превръщайки това в кошмар. Това не би могло да бъде реално, а се остана е точно там, където беше. И в крайна сметка фактът, че не я притиска или е агресивен по някакъв начин, проби ужаса й. Сола спря да гребе с ръце и крака и спусна дупето си към плочките. Дъхът ти все още избухваше от дробовете й, страхът й ревеше в гърдите й. И въпреки това, той беше. Сърцето й беше разбито. Докато Асел стоеше там, без риза и разтърсен, в очите му имаше толкова дълбока болка, че при всякакви други обстоятелства щеше да заплаче за него. Хей, добре ли сме тук, хора? Нужда от нещо. Сола завъртя тялото си към мъжкия глас. Онзи едър, русокос мъж, Рейч, беше мъжнал глава и изглеждаше, че е готов да се намеси, ако се наложи. Той не е мъж, помисли си. Той е вампир. Беше заобиколена от тях. Мили Боже, баба й беше в болнично легло и... Когато Сола започна да повръща, забеляза куп кърпи и пропълзя до тях. Дланите и обувките изкърцаха по влажната плочка – а стомахът ти евакуираше яйцата, точно когато грабна нещо, за да ги хване. С крайчеца на окото видя двамата мъже, вампири, да си говорят. Рейч поклащаше глава, сякаш не одобряваше, но Асел беше сложил тялото си между нея и другия мъж, сякаш нямаше да позволи никаква намеса. От еколона на Асел, тази опияняваща тъмна подправка, внезапно премахна хлора във въздуха. Поправи това, каза Рейч. Трябва да поправиш това човече. Или аз ще го направя. Асел отговори нещо и мъжът, вампир, шибан вампир, си тръгна. Ще ме убиеш ли? извика. Не. Никаква вреда няма да сполети никой от вас тук. Асел кимна към изхода. И щом баба ти бъде изписана медицински, двете можете да си вървите. Никога не трябва. Никога повече не трябва да ме виждаш или някой от нас. Дори няма да си спомниш. Ще запомня всичко. Прекъсна го. Аз ще. Не, няма. Замайването се върна, когато асимилира какво означава това. Какво ще ми направиш? Ще направя така, че да не си спомняш нищо от това. Всичко ще изчезне, този момент тук и всичко, което е дошло преди него, що се отнася до мен, няма да съществува за вас. Ще се освободиш от това, когато се върнеш към живота си. Не ти вярвам. Вярно е. Колко пъти си ме лъгал. Марисол! Когато гласът му се пропука, се прокашля. Марисол, никога не си била наранявана около мен и няма да позволя нищо, което да те тревожи или нарани. Това не е вярно! Каза грубо. Преда ме. Сега ме боли. Той затвори очи и наведе глава. Толкова съжалявам. Махни се от мен. Настоя. И не искам да си близо до баба ми. И знай това. Ако някой от вас си направи нещо, ще убия всички ви. Не ме интересува какъв си. И искам да я махнеш от тези лекарства или каквото по дяволите и наливаш в тази проклета минута. Двете с нея си тръгваме точно сега. Махаме се от тук. Глава 50. Фюри пръв напусна светилището, а ви имаше всички намерения да последва стъпките на брата. Не беше изненадващо обаче, че човекът наистина не го искаше наоколо, като се има предвид сянката, която току-що хвърли върху всички избраници. И така, след като затвориха хазната, ви се оказа, че дава на брат малко място, като се раздвижи. Мотайки се, имаше предвид. Въпреки, че първият вероятно имаше нужда повече от това, помисли си, насочвайки се към личните покои на Скрайб Върджин. С всяка стъпка, която правеше, възнамеряваше да спре и да излезе, за да може да стигне до събранието на братството. С всяко нарастване на движението напред, наистина искаше да се пренасочи. С всяка една стъпка, две стъпки, три стъпки, четири, мислеше за друга дестинация. Вместо да тръгне по пътя, влезе в квартирата на майка си през прибиращия панел и застана в онзи двор. Птиците се смълчаха, когато присъствието му се регистрира върху тях, и колкото по-дълго стоеше там, толкова повече тези ярко отсветени крила трептяха и малките стискащи крачета преместваха дребните неща нагоре и надолу поклоните им. Птичия еквивалент на нервно пристъпване реши. Ви продължаваше да мисли за казаното от Джейн за малката и сестра. Как усещането за загубата никога не е изчезнала. Поставен в такъв контекст, се почувства така, сякаш неговата мамен е умряла при раждането му. Ако беше честен със себе си, а мразеше да бъде, когато ставаше въпрос за такива лайна, му е липсвало от това, което никога не е било. Сякаш е било по-скоро нещо, което е имал. И сега, когато Скрайб Върджин всъщност я нямаше, някак си имаше място да осъзнае, че оплаква това, което никога не е имал. И това му се стори колосална загуба на самоанализ. Колкото и да уважаваше Мери и цялото й, изговори го, никога не бе намирал никакво облегчение в пословичното изливане на своите слабости – независимо дали е насаме или пред някои саниме очи и магистърска диплома. Твърде много хора се прикриваха с мантията на жертвата, създавайки вакуум на идентичността, за който очакваха светът да се втурне и да изпълни със състрадание, което не беше заслужено. Въпреки, че както се казва, може би е просто отбранително, осъдително лейно. Вероятно. Боже вече не знаеше какво да прави със себе си. Напоследък беше наистина навсякъде докато прекосяваше белия мрамор, спря пред фонтана. След това седна на външния му ръб, отвърт камък. Водата излизаше от изхода си и падаше на кристални капчици, винаги на едно и също място, спреят като шарка в плат, фиксиран в сводестото си спускане и напълно симетричени, за разлика от това как биха били долу, изцяло случайни проблясъци и някак по-красиви заради това помисли си за дисциплинирането на расата от Скрайб Върджин, поръченията й, които покриваха начина по който избраниците й трябваше да живеят и да се покланят, нейната развъдна програма, правилата и разпоредбите на класите. Дори беше забранила да й задават въпроси. Буквално никой, дори и род, нямаше право да я пита нищо. Добре, добре, позволи на бъч да се измъкне. Но това беше. Докато спомените за нея го заплитаха, без особена причина, се пресегна към водата, влачейки върховете на пръстите на прокълнатата си ръка в дълбините. Странна топлина удари горната част на ръката му и той погледна надолу. Раната, която сянката беше навлякла в плътта му, се сви и изчезна, сякаш я изгони, без остатък от червения цвят. Какво по дяволите? Издъхна ви. И тогава му стана ясно. Моите куршуми! Обяви напойните птици. Ето защо проклетите ми куршуми са работили. Звезда, звезда, звезда. Обратно в центъра за обучение на братството, Сола нахлу в болничната стая на баба си. Трябва да тръгваме, каза, когато отиде до плиткия килер. Трябва да тръгваме. Тръгваме точно сега. Нейната Вово седна в леглото. За какво говориш? Тръгваме си. Взе дрехите на баба си и се завъртя наоколо. Трябва да те облечем. Ще ти помогна. Не си тръгвам. Напротив. Сола дръпна завивките назад. Гяха. Марисол. Какво не е наред? Реският тон беше точно това, което винаги е работило върху нея като дете. А нейното вътрешно 10 годишно надделя над възрастните импулси, като я замрази на място. Но не се канеше да вампирира горката старица. За Бога! Те са лоши хора. Задави се Сола. Те не са добри хора, Вово трябва да избягаме. Какво казваш? Баба издаде пренебрежителен звук в задната част на гърлото си. Отнасят се с нас добре. Те се отнасят с нас. Няма да споря за това с теб. Добре, тогава не тръгваме. Сола затвори очи. Да, тръгваме. Винаги си ми се доверявала, когато става въпрос за нашата безопасност. Винаги. Така работи при нас. И сега ти казвам, че трябва да се махнем от тук. Баба изкръсти ръце на гърдите си и погледна яростно. Не са добри хора, но на твоето отвличане, кой те освободи. Освободих се сама. Кой те върна в Колдуел? Кой се погрижи за теб, когато беше ранена? Няма да говорим за това. Когато бях болна с нощи, кой дойде за мен? Кой остана с теб? Кой се грижи за мен сега? Сола паникиосано погледна системата. Не знаем какво ти дават. Изгубила си силма, аз се чувствам по-добре. Не тръгвам. Ти тръгвай, що ми искаш. Оставам. Идваш с мен. Когато Сола протегна ръка, баба и я плесна. Ти не си ми шеф мен. Искаш да си идиот. Тръгвай. Тръгвай. Но аз оставам тук и ти не ме караш да правя нищо. Очите й бяха свирепи като на тигър. Познавам лоши мъже, познавам лоши хора. Преживяла съм повече от теб. Видях жестокост, правена ми е тези хора не са лоши. Те ни защитават. Те ни помагат. Те ни лекуват. А онзи мъж, той те обича. Той те обича от цялото си сърце, а ти си глупаво, момиче. Глупаво. В този момент английският влак свърши. Това, което излезе по-нататък, беше ярост на испански език, която почти издуха сола от бутушите. Когато баба и най-накрая поедах, сола продължи. Не знаеш с какво си имаш работа. И ти също, ако смяташ, че са лоши. Баба й направи движение с ръка към вратата. Отивай. Не искам да говоря с теб. Върви. Изритвам те. Ти не си добър. Изведнъж алармите започнаха да се задействат. Пронизителните аларми добавиха още един слой паника върху стратосферната база на сола. Вово, каза, когато баба изпря да говори и сякаш се бореше за дъх. Вово, глава 51 ви се втурна от светилището, преформирайки се в лоето на имението. Вземайки по две стъпала наведнъж, почти долетя до втория етаж и нахлу в бледо синия кабинет на род. Братството вече беше започнало да се събира за срещата, всички говореха над всички, всички онези мъжки гласове бяха като стена, които трябваше да пробие. За щастие всички замълчаха, когато нахълта в стаята. Разбрах го. Задъха се. Разбрах го. Имаше някакво генерализирано прочистване на гърлото и след това някой измърмори. Готов си да се разкриеш като фен на малкото пони ли? Какво? Каза ви. Не се обиждай. Подхвана някой друг. Но ти сериозно си минал дъгата с тези панталони. Рейч вдигна длани нагоре. Което е страхотно. Хей, каквото искаш. Най-добрият ми приятел е Епл Джак. Вижте с какво трябва да живея. Каза тъжно бъч. Не ме интересува цветът, това, което ме убива, е дължината. Показвайки толкова глезен. През зимата ви погледна надолу за втори път и гледката не се бе подобрила ни най-малко. Все още къси. Все още розово. Все още пижама. Все още начукай ми го пони. Рот проговори зад голямото бюро на баща си. Може ли някой да ми каже какво подяволите носи? Вишас разкъса толкова бързо тези шибани панталони, почти разцепи шевовете и щеше да ги хвърли в огъня, но доколкото знаеше, Джейн ги харесваше. «Приключихме ли?» – попита братята си, като ги срещаше един по един в очите. «Приключихме ли вече? Така, че можем да говорим за това, какво убиват цивилни. Или задници, искате да изгубите повече време. Докато хората умират, от къмъгъла край огъня някой каза «Окей, нека не се майтапим, засрамете се». И това започна потопа. В момента се чувствам много засрамен. Напълно засрамен, просто изразявах. Може ли някой да ме увие и да ми даде кученце, което да държа? Защото моят баланс между работа и личен живот е сериозно пострадал. Какво се случи с другият тиорех? Гладно ли беше едно от тези понита? Това последното излезе от устата на Ласитър и Ви сериозно се замисли да премине и да удари Ангела в топките. Но доколкото ви знаеше, идиота беше със здрава златна каишка. Зад бюрото си кралят се усмихваше. Знаете ли, обикновенно не ми липсва зрението? Това не е от онези шибани времена. Той е голичък, услужливо му поднесе рейч. Е, полуголичък, и това е половината, която се проветрява на вятъра, ако разбираш какво имам предвид. И мога ли просто да кажа, че е толкова добре да не сте на приемащия край на моята малка русалка. Как е мъркуча ти за вода? Харпун, нали, Холивуд? Добре, какво означава това? Измърмори Рейч. И всички вие сте копелета. Всеки път. Добре, каза Рот. Достатъчно. Вие, какво имаш? Едно месо, един зеленчук и една част бях. Изкара някой. И пристрастяване към плетенето, което отказва да изчисти. Кралят сложи край на това, като удари Сюмрук бюрото си. Но все още се усмихваше. Ви, какво? Преди ви да се включи с доклада, се замисли да им каже да го целунат по задника. Но като се има предвид, че е изложил и пениса, и задника, се притесняваше, че някой може да приеме за предложението. И тогава ще трябва да ги убие, което би направило бъркотия. В края на краищата беше готов да направи на Фриц услуга, но имаше по-ефективни начини за създаване на работа за този доген и неговия персонал. Освен това, Джордж, златният ретривър на краля, се напрягаше, когато хората викаха твърде много и ставаха шумни. Кучето вече се беше свило в крака на господаря си. Ако около него избухне истинско насилие, трябваше да го изпратят на консултация. Ви стана сериозен. Цивилният, който беше нападнат с нощи, заяви, че когато е стрелял по сянката, куршумите му са били неефективни. Това не беше моят опит. Когато стрелях по този, който ме нападна, куршумите ми нанесоха щети. Не можех да се примиря с това, докато не се качих в светилището точно сега. Поставих ръката си във водата и остатъците от раната ми зараснаха точно така. Штракна с пръсти. И тогава ми стана ясно. Нашите куршуми имат вода от светилището в тях. Тези кухи патрони, които пълня за всички вас, това е разликата. И това е от материала очевидно защото без помощта на светата вода тези шибани същества не могат да бъдат забавени, ако те хванат. Вие сте Норман Рид с лошите неща в отвъдното. Братството винаги се е отнасяло към куршумите им по такъв начин, връщайки се сто години назад. Това беше помогнало срещу лесарите. И очевидно правеше същото с сенките. Ще видя да увеличим предлагането на амуниции. Каза, искам всички да сме подготвени последствията от тези атаки. Не искам никой от вас да е такъв. Не искам аз да съм такъв. Последвам рънкане на съгласие и тогава Род проговори. Къде можем да си купим кухи връхчета на Едро, без хората да тръгнат след задниците ни? Ще се погрижа за това. Заключи ви. Не се притеснявай, милорд. Ще се погрижа за всичко. Добре. И, Фюри, нека поговорим за този малък проблем с книгата. Кралят се огледа, мисля, че вече знаем откъде идват ценките. Но не знаем кой по дяволите е бил там, когато не е трябвало да бъде. Звезда, звезда, звезда. Долу в центъра за обучение Джейн тък му излизаше от стъклените врати на офиса, когато чу, че алармата на пациент започва да се включва. Затичвайки се на хлу в една от стационарните стаи. И беше изненадана, когато видя Сола да стои до баба си, която беше в леглото. Е, здравей! Каза Джейн, като обикаляше и проверяваше мониторите, докато ги заглушаваше. Как сме? Госпожа Карвалю помисли си, Джейн. Мани бе изпратил съобщение. Джейн се усмихна на сола и след това се насочи отново към пациента. Изглежда, че сте имала епизод на повишен пулс. Как се чувствате? Замайване? Гадене? Госпожа Карвалю повдигна брадичката си. Кажи, аз не? Какво е дума? Няма съгласие за нея тук. Кажи и да тръгне. Точно сега. Джейн погледна напред-назад между двете жени. Сола беше с малко каменно лице като баба си. Очите на по-младата жена бяха приковани в пода, ръцете й бяха кръстосани на гърдите. Когато не последва нищо друго, освен лодка от неловко мълчание, Джейн се прокашля. Въпреки, че тук може да съм се намесила в нещо лично, бих искала да ви прегледам, госпожо Карвалю. Имате повишено. Това е добре. Тя обаче си отива. Тръгва. Тръгва. Глупаво момиче. Последва допълнителен коментар на испански и Джейн се радваше, че не може да го преведе. Беше почти сигурна, че вътре има някои много лични неща. Неща, които нямат нищо общо с медицинските ситуации и следователно нямат нищо общо с нея. Слушайте, Джейн промърмори. Просто ще отида да си взема стетоскопа и ще ви дам кратък момент. Когато се върна обаче, ако това не е решено, погледна Сола. За съжаление, ще трябва да те помоля да си тръгнеш. Направи го сега, заповяда бабата. Веднага се връщам, промърмори Джейн. Когато излезе от стаята, подскочи. Асел излизаше от стаята за почивка и едновременно закопчаваше ризата си. Добре ли е? попита трескаво. Бабата на Марисол. Хеме, помисли си Джейн. Може би двойката е била хваната на местопрестъплението. Така мисля. Просто трябва да я проверя. След като приключи с прибирането на ризата си, изглеждаше изгубен. Надявам се. Добре, надявам се, че всичко е наред. Защо не влезеш там? Джейн се усмихна. Мисля, че може да е имало семейен спор или нещо подобно. Може би можеш да помогнеш за изглаждането му. Съмнявам се в това, каза мъжът с тъга. Сериозно се съмнявам в това. Джейн се намръщи. Хей, след като приключа там, ако приемем, че нищо не отива на юг, какво ще кажеш да ти направя прегледа? И Жизел слиза да храни Лукас. Сигурна съм, че тя ще се погрижи за теб. Добре съм, но ти благодаря. Това всъщност не беше оферта, каза нежно. По-скоро план, по който ще работим заедно. Все още си мой пациент, дори да се справиш чудесно. Когато той само поклати глава и изчезна обратно през вратата на стаята за почивка, Джейн реши, че е пълнолуние, дори календарът да не го знае. Хората са луди тази вечер. Докато отиваше да влезе отново госпожа стаята на Карвалю с стетоскопа и някак си не беше изненадана, че Сола тръгва, сякаш е загубила спора. И жената беше толкова разстроена, сякаш не беше наясно какво има пред нея. Така че те се сблъскаха една в друга. Опс, съжалявам, каза Джейн, когато протегна ръка да стабилизира сола. Моя грешка. Другата жена отскочи толкова бързо, че едва не се прокара през бетонната стена през коридора. Всъщност се сви от страх, очите й се паникьосаха, лицето й беше пъстообразно, тялото й трепереше. Добре помисли си Джейн. Бабата на Сола беше възрастна и имаше някакъв припадък, но нямаше остри проблеми, които умани да изолира, така че тази емоция беше напълно неуместна. И като се има предвид какво е преживяла Сола, когато дойде тук и стоя до Асейл, когато беше толкова компрометиран. Наистина имаше само едно обяснение, нали? Казал ти е, промърмори Джейн, за това какъв е, нали? Една от ръцете на Сола се гмурна в отворената яка на половера й и извади малък златен кръст. Стой далеч от мен. Просто стой на страна. Това не работи, само за информация. Джейн се усмихна на жената. Въпреки това прави страхотни сцени във филми и книги. Те не са бездушни, безбожни или безсмъртни. Повярвай ми, виждала съм повече любов тук, в този свят, повече отдаденост и трагично повече смърт, отколкото някога от човешката страна. Сола примигна. Чакай какво? Не съм вампир. Джейн блесна с плоските си кучешки зъби. Виждаш ли? няма резци. Никога не съм ги имала, никога няма да ги имам. Разбира се, най-добре беше да мълчи за цялото нещо с призраците. В този момент това нямаше да бъде полезна информация за споделяне. Какво как? Защо си тук? Джейн свира мене. Влюбих се в един. И той се влюби в мен. И тогава умрях и майка му ме върна към живота. Чудесно е да имам полубогове като роднини. Живея тук сега. Сола сложи ръце на лицето си, сякаш се опитваше да се увери, че не е загубила разсъдъка си. Не разбирам нищо от това. Не разбирам как. Това е тежък преход, няма да лъжа. Беше ми тежко. Но аз не съм единственият човек тук, мани също е. Доктор Манело. Ме, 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 хе, ме, ме. Всъщност той ми е зет. Свързан е с сестрата на Вишас, Пейн. Мани е също толкова човек, колкото ти и аз. И също половинката на Рейдж, Мери, Рейдж, големият русокос мъж. Мъжки. Те се придържат към думата мъжки, не мъж. Джейн хвърли поглед към затворената врата, пред която бяха. Виж, нека се уверя, че баба ви ти е стабилна. И тогава били ли искала да се разходиш с мен? Можем просто да говорим. Вдигна ръце. Можеш да ми се довериш. Положих хипократовата клетва. Кълна се, че няма да навредя, нали? Мина много-много дълго преди Сола да отговори. И когато жената го направи, беше с кратко кимане на глава. Стой тук. Джейн извади телефона си от джоба на бялата си престилка. Ще изпратя съобщение на Мани и ще му кажа, че ще се върнем след малко, ако приемем, че баба ти е добре. Тогава ще наруша протокола и ще се опитам да ти кажа какво става тук долу.